Znači, po otkrovenije od Boga, Gospod mi kazva, Antalej da otkriva tuka sabranijetu. I da služi. Da se pomoli, da kazva pesnite, da mi dade dumata da propovadvam i toj da pomazva след като свърши събрание. Дължай се. А другия нали, е да помазва и Патриков. За Патриков не има откровение, но той има желание нали, да помазва. Панчо е ръкоположен за дякон. Иска, не иска, той е ръкоположен. И Господ ми открива, че иска да го употребява. И когато Панталей ме помазва, аз усещам сила и помазание и присъствие. Значи вярвам, че това откровение е от Бог. Така че не се притеснявайте, че Той ще ви помазва и че аз мога да ви помазвам. Може и аз да ви помазвам. Но ви казвам, че се изморявам. Нали? Ама разбирате, че трябва да... Да се съгласиме, брат Петър, в Матей 18:19. Кое? Да се съгласиме на основание Божие слово Матей 18:19. Ако двама или трима... Се помолят. Ето, сега не знам ти да кажеш да не се възгордяваш. Сега тук не мога да кажа, но аз ви казвам нали, истината. Бех на, там на прегледи. Такъв, как се казва, съдов хирург. Прегледа ви краката от тук до пръстите. Един път, два, три, четири пъти. Има си апаратура. Имаш, вика, идеално оросяване на краката. Нема начин да те булат. Абе, човек, реже ми като с нож тук. Като че ли ми реже ето как крака. Толкова ме боли. Не може да те боли. Не може да ме боли. И една такива хора им слагат диагноза. Каква беше? Паника така. Не е паника така, то ме боли, бе. То ме реже като с нож. Не ви помина, нали? Направиха ми там снимки от гръбнака надолу по краката, нали, ставаш на цел ръст и отгоре надолу те снимат. Няма проблем, има леко изменение на десния, тук, десния крак, не, на левия крак, а десната страна, точно дето ми боли, там няма нищо. Обаче ме реже. И сега, намалеха ми болките, докато бех там, но има някакъв дяволски номер, като отидах там в болницата, натискам на третия етаж. И асансьора ми качва некъде нагоре, слизам долу, няма стълби за надолу. И как, това е дяволска работа. И има стълби само за нагоре. В болницата до този етаж спира стълбите и до този етаж се носи на земята. Надолу няма стълби. Само с асансьора. Ако спре асансьора, как са го направили тази болница? Представи си, че стане пожар и то стане в асансьора. И тия хора как ще бегат? Но така е направено. Няма стълби надолу. И аз се качих нагоре и ги питам там. В едно отделение, пълно с народ, не знам какви беха. Абе, как може да слезна обратно? Е, там има един асансьор, ще слезеш надолу и ще слезеш на третия етаж. Кой ме качи там? Дявол, за да мога да закъснея, да не отида. И като се прибирам вкъщи, поминаха ми краката, прекрачвам стъпалото на входа и ме среза десния крак. Все едно ме среза. Качвам се горе, прекрачвам с другия крак прага на апартамента ми, срезам и другия крак. И тогава заставам на молитва и се моля. Магиоснически духове, в името на Отца Син и Светия Дух, напуснете краката ми и усещам сила, идва върху мене сила. Какво означава това? А болката е същата, която ми оставиха едно чувалче гипс и аз го ритнах с левия крак и като се качих във влака,
палката беше същата. И я чувствам как раз нагоре пълзи по крака ми. Долу ме боли, по-нагоре, по-нагоре. И се чуда защо ме боли, дали съм си изкривил крака, мисля, станах, изправих се във влака и се сетих за чувалче. Посочих го, крака се и казах, в името на Исус магиоснически душ е вън от крака ми. Оп, изтече и изчезна. Болката сега е същата. И какво да правя? Да ги обичам, да. Магиосници. Да се моля за тях. Да ги благославям. Е това иска Господ. Господи, благослови ги. Те ме кълнат, аз ги благославям. Какво да правя? Нали чухте? На ради майка му. Тя ме кълне там. Тя ме кълне в момента и аз се моля за нея. И как ще стане и цели? Не може. Ама брат Велев, моли се, тя сега се кая. И тя се кая. Дай Боже да дойде до покаяние, да се спаси. И така, затова няма да се чудите, като дойде Панталей, ама той закъснява, че той ще стои тук, ще ви казва, ще открие, ще се помоли. И аз ви казвам, нали, опитах го, видех, той ми е помазал, усещам, че слиза помазание върху мен. Защото Господ каза, че ги избира двама души. Тия, които вие не ги одобрявате. Един е Димчо и другия е Панталей. Панталей е с проблеми в говоренето. Димчо бил сърдит и не, обаче тая ревност Бог ги избира. Той си ги избира. Той избира когато се иска. Ама нема богословско образование. И Панчо няма богословско. И аз не ставам вика за тая работа. Аз съм трудно говорим. Аз съм, абе Бог иска от тебе ти. И Моисей беше трудно говорим. Избрали го Господ. Моисей. Толкова народ имаше в Израел, та точно Моисей. Еми, защото той се притеснява, че е негоден за тая работа. А тия, дето си мислят, че са годни, Господ не ги избира. Защото те си мислят, аз съм. Ама той не е той. Трябва Господ да те посочи. Аз съм. И така, да знаете, нали, като дойде Панталей, аз съм му дал едно шенце, ще ви помазва. И така, да започваме. С брат Георги бехме в военната болница. Една жена от Добрич и от Силистра ли беха. Според тях също е мултиплена склероза, тя не може вече да ходи, не може ръцете да движи. Нали? И се оказа, нали, това не е тайна, че се е разболела след като е разбрала, че мъжа ѝ е изневерил. И се е сринал и в този момент, от този срив, се е разболял. И като отидахме там, аз си казвам, че трябва да му прости. Ама аз съм му имала пълно доверие, ама аз съм му така, ама тя го е съблазнила някаква колежка там. Не е влюбен в нея, но е изневерил. Е факт. Трябва да му простиш. Как да му? Еми така, повтарай. Прощава му, прощава му, прощава му. И накрая му прощава. И Петър се обажда от Добрич и казва, брат Петре, жена ви е здрава, вече ходи спокойно, тя не можеше да ходи, тя беше като Йордан тук, нали? Едвам се държи на краката. Не може да ходи, ръцете и треперят, е така не може. И сега вика само едната ръка, леко има проблеми така в пръстите, но ходи, тича, работи и когато отиши на преглед, лекаря, който е прегледал, казал на мъже, това вика е временно, някакво подобрение, но тая болест е нелечима, изобщо не си въобразявай, че ще оздраве. Ще оздраве. Аз съм сигурен, че тя вече е здрава. Някакъв срив е станало и с брат Йордан и с мене нещо става, но аз и знам, че ме кълнат, че говорят. Една сестра, благодаря това, нали, за това, че ми се обадиха от Божия църква там. Тя посещава Бачокиро, била и на Божия църква. И там един брат, който е ходил при брат Илия Милавов, при
стоя при оня, при Павел и един ден идва на Болина Ливада. Той беше главен юрист на Министерството, на Министерския съвет. Може би да те боли някой възпален нерв, не знам. Не знам. А главен юрист на Министерския съвет и отиде в Америка. И от Америка се върна със страшно главоболие. И обикаля всички пастири да се молят за него. И накрая идва на Болина Ливада. Дойде там, аз си го спомням. Седеше най-отзад. Излезна напред и каза, това е положението. Влезнахме с него величество, нали, цар Симеон. Той беше това правителство. В масонски храм. И след като излезнахме от този храм, ще ми се пръсне главата. И от тогава нема никакъв лек. Аналгини, бият ми инжекции, да не ме бои, нищо не помага. И викам, ние се помолим, Бог ще помогне. Повярвай, ама трябва да се отречиш от масонската ложа. Отричам се. Аз никога не съм бил масон, но е влезнал там, на някакво техно богослужение. И вика, че ми се пръсне главата. Помолихме се и той си отиде. Ни се обаждал тогава. И един ден в Божия църква, не знам кой, дали брат Павел или брат му Румен, са говорили нещо против мен. И той е станал и казал, братя, аз идвах тук и вие се молихте. Бог не ме изцели. Отидах на Болина Ливада, помолиха си там хората и Бог ме изцели. Бог ме изцели. Така че, и не знам, още нещо е говорил в моя защита и тая сестра с нощи се обажда, плаче по телефона. Брат Петре, нали, аз ти се присмях, ти два в Лозен, с Димчо ходихме и нещо стана дума за братята на Исус, нали? И тя се изсмя. Ха! Глупости! И Димчо каза, слиза от колата, че си ходиш пеша. Не помня, точно така беше, не? Слизай. И тая е продължава да се подиграва с мене, че вярваме, че Дева Мария е присно Дева, че нема никакви брати и сестри. Ама то го пише в Библията, бе, хора, бе. А то го пише, бе, би, те, тия Яков, Йосиф, Симон и Юда са внуци на Мария Клеопова. На Мария Клеопова ражда Мария Алфева и тя ги ражда тия. Нема нищо общо с Дева Мария. И пастирите масово проповядват, че те са братя на Исус и Дева Мария ги е родил. Ми това е ерес. Това е ерес. Не мога да го приема. И те реагират и се присмивали и се подигравали с мене. Петър Велев говори, че Дева Мария е присно Дева. Ми присно Дева е. И сега го повтарам и го вярвам, че е така. Не може тая отрова, в която е лежал Бог, след това да ражда други деца и еми това да не е грах. Еми не е грах, ама... Грах е. Ама... Грах е. Ама грах е на блудница. Ама виж бе, цар Давид казва, грах ме роди майка ми. Неговата майка не е блудница, не е прелюбодейка. Но самия пълно факт е грах пред Бога. Това е. Нечистота е. Нечистота е. Наистина пише Библията. Брачното легло е свято. Но блудниците и преведайте, Господ ще ги съди. И така, Панталей, къде отиде? Да. Тук. Казах им, Панчо, че занапред ти ще откриваш по откровение от Бога за тия, дето сега дойдоха. Има откровение, че той трябва да открива и той да ви помазва. И това аз съм го изпитал, съм го карал той да ме помазва. И усещам, когато ме помазва, че слиза помазание и сила върху мен. Има причина. Защо? Не знам. Той казва, аз съм тежко говорим, не знам какво, ама той избира точно такива като Панчо. И искам, вика Панчо и Димчо,
искам да ги употребявам, но казвам го и двамата да ме чуят. Но и двамата са непослушни. Непослушни, бегат, а други искат да ги употребявам. Те не са за тази работа. Ще се възгордеят и ще си загубят душите. Ще си загубят душите. Затова препоръчвам ви ги, Панчо ще открива. Това, което сега правя аз, той ще открива, ма трябва да идваш малко по-рано. Песните, докато той ще ги, нали, тук ще... И ще ми даде след това думата аз да говоря. Защото след като съм стоял 2 часа на крака и след това като слезна долу и се наредите да ви помазвам, вече краката ми се отсичат. То си има значение и сега Панчо вика, има някакъв нерв, има нещо, но има значение и 86 и 7 години. И затова той е лекара, там ми пита и се посмива такъв, на колко си години? И викам на 86. И искаше да ви, какво искаш, 86, ще те боли крака, какво е това? А то е това. Ама не трябва да ме боли, на 106 да съм. Да. Щом човека го боли, значи има проблем. И лекарът трябва да вземе мерки. Так може да е на 106, какво е това? И така, сега да... Аз ще слезна долу, Панчо, качвай се тук, откриваш. Песните, ето ти петнарката. Библията, къде я денах? Ето е Библията отдолу. Аз ще се взема после. Тук са ми злата. И като изпеме 3-4 песни, ми дава дума. Чакай сега да ми дам дума. Пред Господа и пред вас казвам, че не се чувствам готов за тази. За това свещено действие все пак, но вярвам в Божията милост, вярвам също така и на истинността на откровенията, които получава брат Петър и от тази гледна точка ще се опитам и прощавайте, ако ще се опитам, нали, да послужа. А сега към теб, Господи, се обръщаме всички. В името на Господа Исуса Христа, Боже, най-напред, очисти всички ни от всяко прегрешение. Ние имаме за какво да се каем всеки ден и дори бих казал и всеки час. И ежеминутно дори чувстваме понякога, че сме омърсени или омерзени, но в Твоята, в кръвта пролята на Голгофска, в драгоценната кръв на нашия Господ и Спасител, кръвта пролята на Голгота, молим да бъдем очистени всички. Амин. Моля те да благословиш това общение, това събрание. Всеки да получи нещо, което да го извиси духовно. Не от нас, говорителите, но от теб, от това Святи Дух, Господи. Нека се помолим с молитвата, която ни е научил нашия Господ, като начало, за да открием това събрание, а след това може и при завършването. Отче наш,
който си на небесата, да се святи Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. Не ни въвежди в изкушение, но и прави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата веков. Амин. Когато ни каза да ни очисти Господ, просто дойдоха и в мене тук и най-и. Отети, когато се можеше кончо и да се помазвати. Ти моли си и очаквай. След кири, па твоя дим. Ти моли се и очаквай с песни наши спас да се яви. Той ще вземе на пира небесни само верни те свои. О, моли се непрестанно, чакай сам Господ каза, скоро той ще дойде славно, наш да вземе в небеса. И моли се очаквай с песни, врагът наш съвсем не спи. Облечи се в броните чудесни и добре се укрепи. О, моли се непрестанно, чакай сам Господ каза, скоро той ще дойде славно, наш да вземе небеса. Ти моли се и очаквай с песни, Бог спасява от греха. С вяра в Христа ни укрепени, побеждава ме света. О, моли се непрестанно, чакай сам, Господ каза, скоро той ще дойде славно, нам завземе небеса. Ти моли очаквай с песни, Бог готов е да даде. В отредна молите сте вечни, най-богати дарове. О, моли се непрестанно, чакай сам, Господ каза, скоро той ще дойде славно, на земне небеса. Вярвай в Словото Божие, както Исус каза, той попечата с кръвта си, той що са мореща, ако изчезнат реките, слънцето и звездите, луната, планините, Бог са се всякога. Ти погледни към небето, както Авраам стори, с вяра търпение се взирай в безбройните звезди. Ако изчезнат реките,
slance to i zvezdite, luna ta planinite, Bog zna se vsakoga, jaraj koga izbledmejat, slance luna zora, samo sled miste problesne, večna ta svetina. Ako iščeznat prekide, slance to i zvezdite, luna ta planinite, Bog zna se vsakoga. Jaraj koga to minavaš, ognena ispitnja, Bog poveštale da rade, stereva plaka, ako iščeznat prekite, slance to izvezdite, luna ta planinite, Bog zna se vsakoga. Vjaraj, matka, da ostaneš, samiček na sveta, vjaraj, sluše te vodi, nežavka to bašta, ako iščeznat prekite, slance to izvezdite, luna ta planinite, Bog zna se vsakoga. Skoro šte dojde va slava, sam carja na sveta, vjaraj to ide da zeme, vernite v nebesa. Ako iščeznat prekite, slance to izvezdite, luna ta planinite, Bog zna se vsakoga. Predloženja ima li? 58. Tak voda storja za da se spasja, извика тъмничаря. Повярвай, спаса Павел от веща, и ще се спасиш от грях. Повярвай в Исуса Христа, повярвай в Исуса Христа, повярвай в Исуса Христа и ще се спасиш. Как вода сторя питаш ли ти, о грешни окаяни, Христос и те желае да спаси, него с вяра приеми. Повярвай в Исуса Христа, повярвай в Исуса Христа, повярвай в Исуса Христа, и ще се спасиш. Своята кръв Христос ще те уми, греха ти ще очисти, лицето му ще гледаш през си дни, завсегда ще те спаси. Повярвай в Исуса Христа, повярвай в Исуса Христа, повярвай в Исуса
за Христа и ще се спасиш. 34-та песен. Широкият път е към смъртта. Да. 34. Широке пътя към смъртта, през него хиляди валят, а показва мъдростта, живот, що води тесника. Отричай се, тъй можеш да не следваш ти, щърпени къста си дни, тъй заповядва спасни. И ако на Спасителя, аз учени то всичка слава наша та, кът изметрява да счета. Надеждата ми, Боже мой, да не излезе суетна, но приготви за покой вечен и славен Христа. От грях свобода желаеш ли ти мощ, пречудна мощ, всеки в кръвта на заповеда желаеш ли ти пречудна мощ има в кръвта, има сила, чудотворна мощ в кръвта на Христа, има сила, чудотворна мощ в кръвта, скъпа на Агнеца. Свобода искаш ли ти мощ, пречудна мощ, се крив кръвта, над нас победа желаеш ли ти, пречудна мощ има в кръвта, има сила, чудотворна мощ в кръвта на Христа, има сила, чудотворна мощ в кръвта, скъпа на Агнеца. О, Галоцняк, да си искаш ли ти мощ, пречудна мощ, се крив кръвта, рани греховни изчезнат сте вси, пречудна мощ има в кръвта, има сила, чудотворна мощ в кръвта на Христа, има сила, чудотворна мощ в кръвта, скъпа на Агнеца. Христу да служиш, желаеш ли ти мощ, пречудна мощ, се крив кръвта, Него да славиш, желаеш ли ти пречудна мощ има в кръвта, има сила, чудотворна мощ
пошла в крафта на Христа и носила чудотворна мощь во правда скапана огнеца. Брат Петър може да пристъпи към проповедта. И напомням това, което споменах с брат Петър, обсъждахме това, дали би се изтълкувало от някой като неуважение, ако проповядва седнал с оглед на физическото му състояние. Няма никакъв проблем. Просто нека да... Дай Бог да му даде свобода. Сега, моето виждане е такова, че всички искате да бъдете помазани, аз съм. И затова е добре, след като свърша, ако ти ще молим, едната страна на пътеката да стане страна. Съм Калей, казвам, съм изпитал това, вярвам, че от Бога и от другите, брат Патриков, и така всички да може да бъдем помазани. Защото някои останат зад, другите бутват напред, а аз не мога, защото издишам вече. Искам да ме разберете, тъй като следвам с Бога, краката не ме държат. Има биологията, Сола Драгочева беше казала си е биология. И виждате го брат Димитър, той вече не може да говори. Не само не може да ходи, а на това са 97 години. Още 300. А продължава да служи човек. Слава на Него. Слава на Бога. И да се молим за Него, Бог да го държи още. Амин. И да идва и да ни благославя, амин, да ни помазва. Амин. И затова умолявам Панталей и Димчо да се стегнат, защото Господ иска да ги употребя. Той вижда ревността им. Ревността им за Господ. Аз знам, че знам, нали, много хора не ме одобряват, говорят против мене, обаче други пък ми се обаждат и казват, добре, че ти има брат Петър. Кой си ти? Не е важно кой си. Не е важно кой си. Значи, насърчавам се, благодаря на Бога, че пак почнахте да и брат Иво, нали, да ги качвате на наши предани, защото има хора по целия свят. Нали, той каза, че има 6000 абонати. 6000 абонати, а един абонат е едно семейство. Имаме в Германия 7 души, едно семейство. Знаете, и тия хора ни слушат, и искат да ни слушат. Който не иска да ни слуша, да си превключи на друг канал. Нали? Нямаме нищо против. Но за да бъдат така удовлетворени хората, желанието да бъдат помазани, няма значение кой те помазва. В Православната църква има, с влизането в църквата има свещеник, който седи, отиваш и той те помазва. В името на Отца и Сина и Светия Дух. И ти си помазан. В името на Отца стига да го вярваш. Стига да го вярваш. И сега тия неща, които ги открива Господ, трябва да постъпаме по Божията воля, защото вие виждате, че лека по лека, нали, с нощи ми казаха една сестра, че 203 се обаждаха, 3 сестри, няколко души се обаждаха. И благодаря на Бога, че с една от сестрите говорихме първо 30 минути и след това 50 минути, 80 минути. Но, слава Богу, се чувствах добре, защото от време на време, когато говоря не по това, което е Божието Слово, а по това, чие сема си запали в ръката ви при 30 минути. И ме срежде, нали, не благоволява Господ да се занимаваме с тия неща. Значи стигнахме 8 глава от Коринтини. Второто послание на апостол Павел до Коринтини. Глава 8.
Известявам ви, братя, за благодата Божия, дадена на църквите македонски, че сред много скръбни и изпитни тяхната радост бе изобилна и при голямата си беднотия и изобилно проявиха богатството на своето добродушие. Защото свидетел съм, че се показаха доброволни, че те се показаха доброволни пожертвователи по силите си и извън силите си. Като ни молиха твърде много да приемем техния дар и участие в услужване на светиите. И това те направиха не като се надявахме на сами себе си, а отдадоха първо Господу сетне и нам по воля Божия. Затова помолихме Тита, както бе наченал по-рано, тъй да завърши у вас и това добро дело. Но както изобил във всичко у вас, вяра и слово, познание и всяко усърдие в любовта ви към нас, тъй да изобилва у вас и тая добродетел. Това казвам не като заповед, но за да изпитам чрез усърдието на другите искренността на вашата любов. Защото вие знаете милостта на Господа нашего Исуса Христа, че Той, бидейки богат, осиромаша заради вас, за да се обогатите вие чрез Неговата сиромашия. И по това давам съвет, понеже това е полезно за вас, които още отдавна преди македонци начинахте не само да вършите, но и да искате това. А сега и довършете наченатото дело, така както е имало усърдие в искането ви, и усърдие да стане и в довършването му според представата. Защото ако някой има усърдие, той е угоден, но това каквото има, по това каквото има, а не по това каквото няма. Не че искам да бъде на другите леко, а вам тежко, но за изравняване. Сегашният ваш излишък да бъде на тях недостиг, за да послужи и техният излишък при вашия недостиг, да има равенство. Както е писано, който е събрал много, не е имал излишък, а който малко, не е имал недостиг. Да благодарим Богу, който вложи в сърцето на Тита също усърдие за вас. Наистина аз го поканих, но той, бидейки твърде усърден, доброволно тръгна към вас. С него изпратих един брат, похваляван по всички църкви за благовестието. И не само похваляван, но и избран от църквите, за да ни придружава в това добро дело, на което служим за слава на самого Господа и за ваше усърдие. Като се пазим да не би някой ни укори при тия обилни приноси, за чието събиране ние полагаме грижи. Защото ние залагаме за доброто не само пред Господа, но и пред човеците. И изпратихме с тях и нашия брат, чието усърдие много пъти сме изпитвали в много неща, и който сега е още по-усърден поради голямата увереност в вас. Колкото за Тита, той е мой другар и сътрудник среди вас, а колкото за нашите братя, те са пратеници на църквите, слава Христова. И тъй, дайте доказателство за вашата любов и за това, дето се хвалим с вас, както на тях, така и пред лицето на църквите. Амин. Така, може да седнете. Тук става дума за една дарба, която я няма в
Първо Коринтяните 12 глава, но има в първо в посланието към Римляните също 12 глава и тя се казва Добротворство. Добротворство. Християните трябва да правим добри дела. Да правим добро. Цялата тая глава се говори за доброто, което коринтяните и македонците са извършили поради глада, който е настанал по това време. Знаете от Деяния на апостолите, че имаше един пророк Агап, който дойде и каза: идва глад върху цялата вселена. И тогава църквите, които беха в Македония и в Ахая, събираха помощи и пращаха в Йерусалим и в Мала Азия на другите църкви, които гладуваха. И ние също трябва да го правим. Благодаря на Бога, че между нас също има такива хора, които отделят, които имат материални средства и отделят, за да дадат на други. Една сестра ми се обади преди няколко дни и плачеше по телефона преди 10 дни. Плачеше и казваше: ако не бехте вие, аз щех да умра от студ. Тази жена е сама, майка и баща й са починали, няма средства, няма заплата, няма пенсия, няма откъде да си купи дърва, не може да си плати тока и мръзне. И се намериха Бог подбуди някои брати и сестри, известна сума и ни дадохме да си купи дърва. И тя си е купила дърва и плаче, благодари на Бога. И благославя тия братя и сестри, които са пратили тия помощи. И съм сигурен, че уния църкви в Йерусалим и в Мала Азия или Асия, нали, в протестантските библия пише Азия, но не Азия, а Асия, тая област, са благославили тия македонци и тия гърци, за това, че са ми изпратили тия помощи, за да може да оцелеят. И днеска има такива хора, които са в утеснение. Нали, независимо от това, те може да не са, нали, от нашата църква, от нашите, както некои, нали, казват, не им дай, те не са от нашите, те са от 50-те, те са от тези, които са. Нема каквито ще да са, защото са в утеснение, те са наши братя. И затова ви призовавам да бъдете щедри и да се огледате около вас. Нема ли около вас някоя сестра, която да е в това състояние, да няма да си плати парното, да няма пари да си плати тока и тя да се чуди какво да прави, да мръзне, а ние да преяждаме и да имаме излишък. А тук апостола казва, че тия, дето имат много, да нямат излишък. А тия, дето имат малко, да не имат недостиг. Така че всички да бъдат задоволени и да бъдат. Господ каза, че Божието царство прилича на едно съкровище, което човек намери и отиде да продаде всичко и купи тая нива и това съкровище. За съжаление, трябва да ви кажа, че има една истина между много християни, които след като са намерили съкровище, след като са купили тая нива, след това са продали това съкровище и няма да видят вечния живот. Няма да го видят, защото са продали съкровище. Продали са го за материални блага, за слава, за репутация, за нещо, за титла. За нещо са го продали. И аз ви казвам истината. Аз знам, че за това ме мразят много хора. Обаче ние трябва да говорим истината. Говорете истината, истината ще ви направи свободни. Истината ще ви направи свободни. И ето някои сестри, които ми се обадиха за някои пастири, които беха говорили против нас, че ние се заблуждаваме с братята и сестрите на Исус. Сега те проповядват и казват: Петър Велев е бил прав. Така е. Няма братя. Няма сестри. Слава Бог. Няма. Тия пастири, които са го проповядали, слава на Бог. Слава. Но има други, които казват: я не ми говори. Аз съм изследвал писанието.
изследвал си писанията и не знам къде се намираш сега, след като си премина. След като си премина, защото не иска да погледне. Там е писано, бе, хора. А отдалеч гледаха. Мария Магдалена, майка му, Мария Клеопова и Мария, майката на Яков и Йосия. Ето ѝ, записано е. Какво има да философствате? Доценти, професори, двама професори от Духовната академия. И там са записали, че Дева Мария, майка на Яков, Йосия, Симон и Юда. Е, какви са тия професори? Какви са? Какви са православни професори? И един протестантски доцент ли е какъв е? Айде да му кажа името па на него, защото е много самонадеян и хули, Зарев, хули, другите пастири, той само, той е най-великият проповедник. Доцент ли е какъв е и той, не знам, професор ли е. И той е там. Няма такива братя. Няма, разберете го. Трябва да говорим истината. Отначало ще ни хулят, ще скачат, после викат, а, Петър Велев е бил прав. А, Кирил е бил прав. Ама после като се замислят. И затова трябва да говорим истината, че някои хора си загубиха съкровища. Аз съм свидетел. Аз съм свидетел, един пастир, председател на 50-ния съюз, когато той си отиде, дойде един ангел в униформа на офицер в дома ми и с много тъжен глас каза, не можа да влезне в Небесното царство. Не можа да влезне в Небесното царство. И аз, защо? Ми защото е писал против вас донесение. Не донесение. Дописки. Дописки. Какво? Дописки. Дописки. Писал е до вас дописки. И аз му казвам. Ами той е писал дописки до вестниците. Дописки до вестниците. А той с много тъжен глас ми отговори. За съжаление, не можа. Тия дописки срещу вас натежаха на визите. Осъден е! Осъден е! И след това сестра Мара Димова го сънува и го пита, как си там? Страшно е. Никой не съм очаквал, че Исус е толкова строг. Никога не съм очаквал, че Исус е толкова строг. Този човек си загуби съкровището. За слава, за репутация, да остане председател, но там му е поставено условие да пише дописки. Това условие беше поставено и на мен. И ще станеш председател на Конгрешанския съюз, или на 50-ния съюз, но трябва да ни пишеш дописки. Не мога да ви пиша. Защо? Защото не искам невинни хора да страдат. И ние не искаме. Викам, като не искате, къде са братята Голичи? Ми в затвора. Какво правят там? Защо са там? Защото развиват трескава религиозна пропаганда. И вие не сте против религията. А не сте против религията. И те са там. Защо са там? Защото не искат да пишат дописки. Димитър Количев не иска да пише дописки. И затова мястото му е в затвор. И горко им на тия човечи. И затова опомнете се, брати, огледайте се дали не сте започнали да си продавате съкровището за пари, за средства, за титли, за репутация, за нещо друго. Дали не сте започнали да правите компромиси и отстъпане от вярата? Дали не сте се съгласили против убеждението ви, че Дева Мария, не е Присно Дева, е родила още 5, още 4 синове и 5 дъщери. Нали, ние го чухме с Димчо в Пазарджик. Ха! Тя е родила още 5 дъщери, още 4. Родила е. Мисионерка дошла от Канада.
българка, била е там на училище, станала е мисионерка и ги гърми тук в Пазарджик и е заразила всички евангелски църкви и тук дойдоха това семейство, нали, с това момченце. Хром ли беше? Калоян. А? Калоян. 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 С това момченце, вика, всички евангелски църкви са заразени от тая болест. И тия пастери на тия църкви са започнали да си продават съкровищата, за да угодят на ония задокеански господари там. Да им угодят, нали, да кажат да, така е. Тя е родила 5 дъщери и още 4 синове. Това е една лъжа. Да не говорим и за другата лъжа, за квасния хлеб. Нали, тук е имало събрание и една сестра ми каза, че на събранието са пишели на личчета, брата и сестри, какъв е бил хляба на Паската. И брат Димитър Куличев, неговата снаха е станала и е показала личчето. И той е казал, в съдния ден Господ ще ти покаже това личче. Същото това лъж ще ти покаже и ще те пита, ти убедена ли беше, че са яли квасен хлеб? Исус и апостолите, че са яли квасен хлеб. Убедена ли беше? Убедена бе. Добре. Добре. Ето как си продават некои съкровището. Защо? За репутация. Нейна, или на съпруга, или на некой друг, или на некой професор, на който се кланят, или на некой академик, защото той е академик. И той е академик. И още една продажба на съкровището. Нали, говорили некой пастир, аз го чух, пастира на 50-ния съюз, когато каза за Мария Магдалина, че е била проститутка. Имало някакво евангелие на Юда или евангелие на Филип и там пишело в тия евангелия. Тия евангелия са измислени евангелия от антихристите. Нема такива евангелия. И там пишело, нали, че Мария Магдалина е била проститутка, Исус изгонил 7 беса от нея и след това той се оженил за Мария Магдалина. И сега ние трябва да го вярваме това, защото са го казали някакви професори. Какви са тия професори? Ми предатели! Но това е истината. Това е истината. Съгласим ли се, продаваме си съкровището, разберете ми. Говорете истината. Истината ще ви освободи. Не се плашете от никой. Истината ще ви освободи. Говорете истината. Господ е силен да затвори устата и на държавна сигурност и на пламен голема тук да ви каже. Когато мен ме викаха по държавна сигурност и човек от държавна сигурност казва, искам всеки четвъртък си издам в заводата. И искам всеки работник от твоята бригада, който каже дума против партията, да идваш тук в четвъртък и да ми казваш. Викам, от мен доносник не става. И той, така ли? Ако някой вижда, че ще ми забие нож в гърба, няма ли да ми каже да се паза? Ще ти кажа, само искам да ти кажа, че от тия хора, с които аз работя, 70 души в тая бригада, нито един няма ни нож, ни пистол. Пистолетите и ножовете са във вас и вие си забивате ножовете и пистолетите. Махай се, отивай да си гледаш работа. Казваш истината и си отиваш и никой не те закача повече. Ако се огънеш и кажеш, ама, нали, аз искам да стана пастир, добре ще станеш, няма проблем. Само, че трябва да идваш тук да ни доносниш. И какво беше това? Опит на дявола да си продам съкровището. Майор Николов, след една седмица заминаваш за Лондон да учиш английски език и богословие. Връщаш се и ти обещавам, че ти ще станеш председател на 50-ния съюз или на Конгрешанския съюз, или ще станеш митрополит в православната църква. Ще те направим митрополит. Какво е това?
Продай си съкровището, да отидеш в Англия, да следваш богословие и да станеш пастир, председател. Какво е това? Слава, репутация, дали име, пастир или някаква титла или митрополит. И аз казах, няма да отида. Знаете ли защо? Защото и попитах, какво трябва да направя? И те каза, оп, една готова молба. Ето къде да се разпиши. Ето къде да се разпиши. Викам, прочетете ми да знам какво, зад какво се разписвам. Не си носа очилата. Другарев началник на Държавна сигурност. Молба от Петър Иванов Велев. Моля ви да ме приемете за ваш сътрудник. Обещавам, че ще изпълнявам всички ваши заповеди и наредби безпрекословно. И аз му казвам на майор Николов. Ами и началника на Държавна сигурност може да ми каже да те застрелям. Абе, глупо сте говориш, как ще ти каже да ме застрелям? Еми, ако ми каже, аз трябва безпрекословно да изпълня неговата заповед. Аз съм се разписал. И докато говорех и гледах мястото за подписа ми, в мен дойде глас на Святия Дух. Тоя подпис ти осигурява квартира в Ада. Квартира в Ада. Чуйте ме, всички пастири. Защото господин Цветков, шефа на комитета по вероизповеданието, го попитах, защо братята Количеви са ги осъждате и Христо го свалихте от Дамона? Защото само те, двамата, България не са подписали. Не са подписали! Чуйте ме, всички пастири, които сте подписали. Осигурили сте си квартира в Ада, ако не се покаяте. Но се покаяха. Кой? Павел Игнатов. Томас Пасов. Нали? Ето почина. Томи Караколев. Излезнаха на Авона Божия църква и казах, моля ви да ни простите. Ние сме се разписвали и сме давали информация за вас. Простете ни, братя. И аз вярвам, че всички са им простили. И те ще бъдат освободени. Но другите? Другите, защо мълчите? Когато господин Цветков казва, само двама пастири в България не са се разписали. Не си са разписали. И ето така, тия съкровища ще ги загубиме, ако не внимаваме на себе си и не говорим истината. Господ не се церемони, ама оплаших се. Ами да не си се оплашил. Ама съвлазних се. Ми да не си се съвлазнил. Да не си се съвлазнил. И след този разговор мина една седмица и двама пастири заминаха да учат английски в Лондон. Завършиха английски, в това време учиха и богословие, върнаха се, един е стана председател на Конгрешанския съюз, другия стана на 50-ния съюз и един е станал явно митрополит. Държавна сигурност се изпълниха точно обещанието, точно, както обещах. От тия хорица си продадоха съкровища. И знаете ли какво стана? Много скоро, след като стана председател, този човек се разболя. Много тежко. И напусна църквата. И след още известно време си отиде. Почина. А къде отиде? А другия почина съпругата. Той се ожени за друга. Така, ревностна сестра. И тя се разболя и тя почина. А след нея се разболя сина му. И той почина. И всичките починаха от рак. И накрая и той си отиде. И той си отиде. Това е съдбата им. Разберете ми. И за това трябва да говорим истината. Не се съгласявайте на никаква цена на компромиси. Говорете истина. И бъдете като тия македонци и тия ахайци и помагайте на нашите брати и сестри. Сигурен съм, че може всеки един от вас да отдели нещо за хората, които гладуват, за хората, които мръзнат, за хората, които нямат пари за
За е, там има едно место. Сестро, направете ми стола. Сестрата. И така, нека да бъдем като коринтяните. Ревности да събереме помощ за тия, които нямат. Ревности да попитаме. Попитай това, който интересувайте се, брати и сестри. Аз съм виновен, че не се интересувам за всеки един от вас. Имате ли пари да си купите дърва? Имате ли пари да си платите парното или тока? Защото едни са на ток сега. Предпочитащото и с тока 100, и с парното 100, и по-добре по-чисто на ток, или пък и с дърва трябват повече от 100, всичко стана скъпо. И важното е ние да забогатееме на небето, да имаме съкровища. Но за да имаме тая дарба на благотворителство, Господ казва как трябва да стане. Лявата ръка не трябва да знае какво е дала дясната. А не да тръбиме пред хората. Аз дадох 100 лева на еди кой си, али и той ги похарчи, аз дадох еди какво си. Защото има хора, които имат нужди между нас, дори и да са от друго място. И сте чували това, което съм го казвал, когато започнахме да се събираме, когато започнахме в Центров груп, с това предаване, брат Лазар ги обработваше и ги носише. Господ каза, няма да взимате никакъв лев от църквата. Аз ще се грижа да плащам там на Центров груп. И вие знаете ли какво значи това? Всеки месец до 30 число ние трябва да внесеме 250 лева в Центров груп. И ги нямаме. И Лазар идва и ви караме, брат Петре, бе дай да се берем, аз ще дам ти, другите ще ни прекъснат събрание. Няма да го прекъснат. Защо? Защото Господ е казал. Абе как Господ е казал, бе, те си искат парите. Два дена преди 30 идва едно съобщение от Испания. Пращаме ви 250 лева. Не знаеме защо. Дам ги на Лазар и викаш, отивай да ги. Това беше всеки месец. И аз усещах Божието ръководство. Друг от Германия. Не знам защо. Обаче имам такова убеждение, че трябва да ви прата 300 лева. Праща ги. Ти ми Лазар. И Лазар е свидетел. И той на следващия месец пак нямаше вяра, че Господ ще се грижи за нас. Няма да събирате дискус. Няма да събирате десятъци, няма да се вирате. И затова сме абсолютно сигурни, че десятъците са старозаветно служение. Старозаветно. Господ се грижеше за нас и продължава да се грижи. Аз благодаря на тия от вас, които като век болен от брохопневмония, няма да ги казвам, за да не си загубят наградата, но идваха едно семейство, друго семейство на вратата. Звънат, брат Петър, слез, носи ми ти храна. Носи ми ти еди кос. И кажи ни какво, от какво имаш нужда. Имаш ли нужда от хляб? Имаш ли нужда от плодове? От това имам нужда. И те ги донасяха до вратата. Няма да си изгубят наградата. Те знаете ли какво са правили? Писанието казва, че са давали назаем на Господ. Давали са назаем на Господ, не само за мен, но и на други, които са имали, нали, като мене, вързани и не могат да излезат, дроко, племония, 39 градуса, не могат да излезат навънка. Идват хората, помагат на другите. Те са давали назаем на Господ, така казва Писанието. И това, което са дали на мен и на моите сестри и братя, е горе. Той е записан.
И некъде в притчи ли казва, което дадеш, което раздадеш, си го спестил, а което спестиш, си го загубил. А което спестиш, за да не го дадеш на другите, си го загубил, изгорял е. И нека всеки един от нас да си даде сметка сега, какво е дал за Божието дело. Какво е дал? Къде го е дал? Нали, има хора, които даваха, ето, давали са пред мен пари. Купувал съм 20 библии от Библейска лига. Трябва да говорим истината. И правеха ми отстъпка, като купа 20 библии, 20% от цената ми правят отстъпка. По едно време дойде председателя на Библейска лига, звънна на вратата. Брат Петър, ти ли си дето купуваш тия библии? Много библии си накупил. Какво ги правиш? От време на време, по 20 библии, от време на време, ти ли си това? И дойде снабдителът и казва председателя и забрани да ти правя на тебе отстъпки. Чуйте ме, защото Господ го чува. И като му забрани да ми правят на мен отстъпки, след един месец го махнаха от председателство на Библейска лига. Това прави Господ. Това прави. И тия сестри и братя, които са ми дали тия средства и са казали, купи 20 библии и ги раздай, техните пари са дадени назаем на Господ, на Неговата църква. И те са си ги спестили горе. И сега идва трета вълна. Това, което Кирчо е имал сън. Идва. Идва трета вълна. И тая вълна ще дойде и ще има много, много хора ще бъдат в утеснение, наши брати и сестри. Погледайте се. Апостол Павел казва, събирайте си в началото на месеца някакви средства, отделяйте ги и чакайте. Господ ще ви каже къде да ги даде. Аз бех обещал пред Господ, не правете подобни глупави обещания, всеки ден ще давам, всеки ден, Божи ден, ще давам известно сума за Божието дело. И започнах да си изпълнявам това обещание. Обаче напуснах работа, парите се свършиха, останах с един лев. Сложих го на масата и казах, Господи, утре не мога да си изпълна обещанието. Ето имам един лев, а на мен ми трябват 5 лева на ден за храна, да си плата, нали, консумативите. Сега ти ми изпълнявай обещанието. И сестра ми, защо не си ми казал, бе, аз ще да ти помогна. Аз не искам ти да ми помагаш, аз искам Бог да ми помогне. На другия ден ме среща Христо Власев и каза, брат Петре, не можах да спа. Господ ми изобличи нощецка, ти ми купи книгата Ку Вадис и тя струва 5 лева. И аз не съм ти я платил още. И Господ ми говори нощецка, ти защо не си плати книгата там, 5 лева, ти купи една книга. И ми носи 5 лева. И казвам, Господи, благодаря ти, днеска имам достатъчно, 5 лева. На другия ден идва една сестра, брат Петре, ти ми даде часовника, точно срещу нас има часовникар, на същия етаж, Петър се казва и той, Адаш, набори сме, той е часовникар, даде ми часовника за ремонт и аз не ти платих. Колко ти взема часовникара? Викам 5 лева. Ети 5 лева, благодаря ти Господи. На третия ден намирам писмо в пощенската кутия. Отварям писмото, вътре 45 лева. Брат Петре, аз съм свещеник от Враца, казвам си отец Николай.
Всеки месец си отделям от заплатата, а вие знаете какви беха техните заплати. Какво изкара от продажба на свещите или нещо там от тревите, нали? Сигурно знаете какви беха техните заплати по време на комунизма. Отделям си и се моля, Господи, къде да пратя тия пари? Надос едно блок 78, ход 2, Петър Иванов Велев. И ти ги пращам в писмото. Благодаря ти, Господи. 8 по 5, 40. Ето ги. След това ми прати една сестра 200 лева. След това и сестра ми получи някаква награда и от тази награда ми отдели, без тя да знае, че така е при мен. И така през тия дни се чувствах като галено дете на Господ и знаех, че Той се грижи за мен. Ама Той сега се грижи за вас, бе, брата. Той сега се грижи за вас. И ако работите ви не върват някоя от насока на живота, огледайте се дали не сте започнали да си продавате съкровището за титли, за похвали, за нещо си, за нещо. Защото тия титли са само за земята. Само за земята. А защото за него, за Господ това, патриарх, папа, президент, премиер, владика, пастир, главен пастир, главен старейшин, нямат никаква стойност за него. За него закона е еднакъв. За царя и за падаря. За патриарха и за клисаря. Еднакъв е закон. И ако клисара нарушава Божия закон, ще отговаря. Ако патриарха го нарушава, няма преимущество. Ама аз съм бил път. Няма патриарх. Ти си длъжен още повече да изпълняваш закон. Да изпълняваш Божите заповеди. И така апостола говори и се хвали с християните в Ахая и се хвали с християните Македония, че те са имали усърдие да помогнат на другите, усърдие да занесат на другите. А за тия, които говори братя, че са дошли да вземат помощите, за да ги занесат, това са братя от църквите, които са пренесли помощите. И така, брати и сестри, нека да се огледаме, можем ли с нещичко на некого да помогнем. Бъдете сигурни, че тая помощ ви е съкратена и е спестена. Сигурно сте чували от живота на апостол Тома, аз ще седна малко с ваше разрешение. Защото малко ми падна кръвното. До сега се вдигаше, па сега почна да пада. Апостол Тома, че един цар му дава много пари, да му построи дворец. И той ги раздава на сиромасти. Когато он учил, цара казал, това го докарайте тук да му отрежа главата. Защото ми е пръснал парите. Обаче Бог му дава сън на царя, че му е построил златен дворец на небето. И той цар повярвал и така, нали, спасява душата си. Ако беше му направил земен дворец, какво ще да стане? Ще живее 70, 80, 100 години да живее в твоя дворец и ще си отиде и дворецът ще остане на земята. И затова ония, които сега строят дворци, нека да се огледат, защото нали, някой е протестирал там, нали, това си е негово право да протестира срещу папата, защото папата бил ходил при мюсюлманите, не знам къде е ходил сега, в България ли, при мюсюлмани, и там присъствал в джамията, и целунал Корана. Целунал Корана. И извършил голямо престъпление. Защото в Корана пише,
че мюсюлманите трябва да бъдат жестоки към ония, които ги карат да си променят вярата. Но то не го пише само в Корана, то го пише и в Библията. Пише го в Библията. Ако обичната ти жена или дъщеря ти или сина ти те съветват да нарушиш Божите заповеди, да ги не пожали ръката ти. Изведи ги на края на града и пръв хвърли камък срещу те. Това не е само в Корана. То го има в Стария Завет. То го има в Стария Завет. Не е така. Искам, защото бех между мюсюлманите. Не са такива жестоки. Има жестоки, а няма ли жестоки християни? Знаете ли, че православните християни са избили 100 000 евреи в Украина? Вие това знаете ли? Да сте чули от православната църква да се е покаяла? Да се е покаяла? Жидове! Наречали са ги жидове. Евреи. И едно еврейче, този генерал, водени са православни, биете жидовете. Нали? Аз съм гледал такъв филм, в който дават избиването на евреите. Православни, биете жидовете. Едно момче, младо момче, не помня на колко, 15 години ли беше, генерал Колчак, който прокламира омраза срещу жидовете, отива в Париж и едно момче, еврейче, отива в ресторанта срещу него и го разстрелва там в ресторанта. Едно дете. Жидовете, бийте жидовете. Не може да биеш жидовете. Те са наши братя. Не може да биеш мюсюлманите. Те са наши братя. Ама те са повярвали на един еретик. Ама ние не вярваме ли тук България на маса еретици? Това, което ви говоря, не е ли ерес за братята и сестрите на Исус? Това не е ли ерес? А за другите неща, които говорим, това не са ли ереси? Би ереси. И сега, не ги оправдават, но те постъпват по техния закон. Защото ви казвам, Моисей също казва. Ето, може би между нас на Цецка, на Хай, е адвентистка, нали? И нейните родители са адвентисти, пазят църква. И казват, че са опазили църква. Аз съм абсолютно сигурен, че нито снахай, нито майка, нито баща са опазили църква. Не са ги опазили. Защо? Защото ако дъщеря или сина работи в събота, те, родителите, трябва да го изкарат на края на, края на град София и да го убият с камък. Кой адвентист е убил сина си или дъщеря си, че не, че е работил съм? Нищо не са опазили. Само говорят, че са го опазили. Имам една сестра, имах там, позната от православната църква, и като дъщеря ми стана адвентистка, в събота ляга, завива се и спи, вика, лежи под юрган, под това. От дялото, докато зайде слънцето, защото не трябва да работи. Не трябва да работи. Имах съседи адвентисти, обичам ги, Илия Болев, другите, мои брати и сестри са. Мои брати и сестри. Моите съседи също, ревностни християни, молят се. Имат дарби, езици, тълкования, пазат се. И ме среща по пътеката, съседката, в събота. Па, брат Петър, къде си ходил? Викам, ходих тук до пазара да си купа, викам, един хлеб и кис. Ау, в събота! Викам, гладен ли да седам в събота, бе? Не си купих хляб сега, но ти си извършил голем грех. Голем грех и викам, е, това да ми е греха, викам. Ако за този грех, че съм си купил едно кисело млеко, един хлеб, Бог ще ми съди. Сестро, знаеш колко грехове има? Ти знаеш ли аз колко грехове, па и ти колко грехове? Та това ли не е най-големия грех, че събота съм си купил един хляб? Какво да ги правиш? Какво да правиш тия хора? Да ги обичам.
и да ги обичаме. Брати и сестри, аз ви говоря истина. Аз бех в Египет, бех между мюсюлмани. Не са такива, каквито ги представят между тех убийци, които разстрелват деца. Хора като нас, с добри сърца, когато разбраха, че аз съм християнин, носеха ми в канцеларията, ето ви, говоря ви пред Бога, пъпеши, дини, грозде, и ги питам, абе, какво правите ви? На какво го носите ви? Аз да не съм родилка, бе. Какво ми носите? Цъка, така. Ние разбрахме, че ти си човек на Аллах. Ама аз съм християнин. Да, да, да. Ти си Месия. Абе, какъв Месия съм, бе? Месия е само Исус Христос. Не, не, ти си Месия. Абе, какъв Месия съм, бе? И после разбрах от българите, тук християните ги наричат Месии. Месии ги наричат християни. Почитат християните, уважават християните, не са такива убийци. И това са работници като мене. Работника сваляхме на 7 мотокара стартерите, показахме, че са пробили роторите, пренавиваме ги заедно, говорим ли си, обаче като дойде обед, отидат да угадат и се молят. Аллах благослови, освети храната. Ама това е вавилонски бог. Не е вавилонски бог. На еврейски започва с Ел-Ах. А на арабски е Ал-Ах. Ел-Ах и Ал-Ах. Техните езици са близки. Това разбрах, когато аз знаех да броя до 100 на арабски и като отидах в Израел и си купувах нещо и те казват арба, 4. Арба е 4 на арабски, арба е на еврейски 4. И много от цифрите на еврейски и на арабски са едни и същи. Те са братовчеди, те са роднини. Обаче има сили, които ги настройват едни срещу други да се избиват едни други. Тия сили са силите на Антихриста. Да. Това не е Христос. Христос казал ли ние, ако живеят у вас някой, който не е, нали, евреин, убийте го и му се подигравайте. И ако ми се подигравате и на мене, и аз онзи ден отварям телевизията, и ми показват по телевизията Евангелието на Филип. Евангелие на Филип. Евангелие на Юда. И в това Евангелие на Филип пишело, че Мария Магдалина е проститутка и се оженила за Исус Христос. И веднага го изключи. И ми се обажда една сестра и вика, ти видели по те? Ами викам, видех. Ама то може да е вярно. Ама как ще е вярно, бе, сестра? Абе, това са антихристи и безбожници. Те го пускат за това. Безбожници! Ще ги помете, Господ. Да. Омърсяват ефира на България. Исус Христос се оженил за Мария Магдалена. И тя била проститутка. Къде пише проститутка? Ама тя е била психично болна. Добре. Добре. Та психични болните тия в психиатрията, проститутки ли са? Не. Проститутки ли са хората, които са психиатри? Това е сатанинска клевета. И затова и брат Стефан си имаше такива евангелия от Филип и от не знам кой там и от Юда. Евангелие от Юда. И му казах, ако не очистиш къщата си, ти ще бъдеш виновен за смъртта на Герасим. И той е чул. Гори тия евангелия, гори Дан Браун, гори ги. И на другия ден му се обажда от Пирогов. Синът ти дойде в съзнание. Слава ти! 36 дни е бил Гераси в безсъзнание. И когато изгаря тия книги, синът му идва в съзнание. Отслабнал е 30 кг. Сега се възстановя. Разберете ме, брати си, абе, изсвърлете тия боклуци от домовете си.
Абе, изпърлете ги тия фалшиви учения. За Филип няма да чуваме кога. А кво те интересува тая клевета против моя Господ? Какво те интересува тая клевета? Повтарам, повтарам до ние, които не са чули. Сънувах сън, че с баща ми сме на една, на синора на една нива. Тя е изорана. На другия синор е Господ Исус Христос. И ние си говорим с баща ми. И баща ми ми казва, ти знаеш ли, че Дева Мария имала и други деца. И Исус минава през нивата, идва при нас и хваща баща ми тук за яката. Аз съм до него. И той се обръща към нас и казва, когато хулят вашите майки, вие скачате да се биете. А когато хулят моята майка, вие двамата, защо мълчите? Чувате ли ме, пастири? Защо мълчите, когато хулят майката на Исус? Защо мълчите? Аз чух там, в работата, един да говори против Дева Мария и си помисли, Господи, ще я да му удара един пестик на това да млъкне. Ама не се обадих. А баща ми е бил в някакъв ресторант с един наш Буйчо, който беше учител по вероучение на времето и който му е говорил на баща ми, че Дева Мария имала други деца. И той е мълчал баща. И аз замълчах и баща ми мълчи. А Исус казва, защо мълчите, когато хулят майка ви? Когато вашите майки ги хулят, вие скачате да се биете. И ако мен някой ме похули майка ми на времето, скачах и го пребивах от бой. Такъв бе. И ме гледайте, съм много крота сега. Аз се биех масово с децата там. И никой не смееше да ме закача. А имаше един тартор Нено. И тоя Нено биеше другите деца един път, като го лових и го съборих на земята и почнах да го бие и излезна цялото училище. Да ни гледа. И дойде директора, фанани и двамата, и ни закара в коридора и вика, вие ли сте най-големите бабаите тук в училище? Аре сега пийте се, да видим кой ще надбие. И ние стоим един срещу други и се гледаме, така е. Петре, айде, Нено, какво го гледаш то? Съборят на земята и да бие. Айде сега, аз тук ще бъда рефера, вие се биете. Ни Нено посегна, нито аз посегна. Такъв бех. А сега, когато хулят майката на Исус, аз се правя на разсея. Ами, ще скочиш и ще му кажа, ей, млъквай, млъквай, нечестивецо. И Господ ще ни държи сметка на всеки един от нас. Когато някой говори, и сега много хора обвиняват Димчо, защото се е обадил там в Бачо Киро, когато пастирът е казал нещо против Дева Мария. И той е скочил и се обадил. Ти ли си най-големия умник да се обаждаш там? Ти ли не знам какво? И после изнесе цяла проповед, а сега слушах тая проповед. Против Димчо. Защо? Защото му е казал, че говори лъжа. И в съдния ден Бог ще го изправи Димчо. Ще изправи и него и ще попита Димчо. Ти чули го той пастир да говори против мен? Да, Господи. Следващите въпроси ще бъдат на пастир. Ти на тебе кой ти каза да говориш против майка? Кой ти каза на тебе, че тя родила още 5 дъщери и още 4 синове? На теб кой ти каза? Къде го намери? В коя Библия го прочете? Ами, така казват другарите там. Нали, има една голяма книга, как се казваше, професорите, нека ми чуят, Вълчанов, Шиваров, Вениамин Пев са се разписали там при излизането на тая книга. И там пише, няма какво да спорим. Яков го е родила майката на Исус.
Абе, кой ви каза, бе, професори, кой ви каза, че Яков го е родила майката на Исус? И това е записано в хиляди книги. Тая книга се чете от 50-ните пастири и те проповядват горко им на Шиваров, на Вълчанов и на Велим Пе. Те са се разписали там, в тая книга. Родила ги е Дева Мария. Какво е това? Какво е това? Защо са го направили? Продали са си съкровището, нека ме чуят. Вениамин Пеев, чуй ме. Продал си си съкровището, като си се съгласил там. Дали да прегледаш тая книга и да кажеш добра е. Добра е. Дали, кажи, брат. Може ли спомнеш годината, когато ти се сънувал ти, твоя баща и Господ Исус Христос? Гордо. Еми годината аз бех вярваш. Тогава искам да ви кажа между другото, че аз си бих с децата. Ама и мен са ме били. Биха ме двама близнаци. Аз почнах да бия единия близнак, ама дойде брат му и един ме държи, другия ме бие. Ама какво направим? Така беше. Детска работа. Но бех много послушен син. Никога не съм казал дума, нещо против баща ми. Баща ми за мен беше закон. Каквото той каже, това е. Край. Не мога да се пазара. Баща ми, пазарлът си не. Считал съм, че майка ми и баща ми са святи хора. А наистина те беха точни хора, нали? Не учил, но учили вероучение баща ми. Те са учили вероучение. Но той ми е давал такива съвети. Али аз съм ви казал, извинайте, че ви занимавам с това. Но той ме дига в един часа пред нощта. Ставай, сине, да си говорим. Ученик бех 8, 9, 10 клас. Сине, София е море. Този свят е море. И който не знае да плува, се дави. Чули ме добре? Абе, затова ли ми събуди в един часа си? Айде, лека нощ и отива да си дам. И мен не е яд, завивам се. Какво ме дига сега? София било море. Сега, когато повярвах, разбрах. И той ми не караше, когато ми е рожден ден, да си покарам с учениците. И той ми казваше, с тоя, тоя и тоя можеш да дружиш. Тоя, тоя, тоя и тоя, стой на страна от те. Те ще се удавят. И точно така стана. И сега някой каза, баща ти е бил пророк. Не, той е видял на къде върват нещата. Той е видял на къде върват нещата. И аз така стана с тия хора. Те си издавих, те си отидат. Само единици, тия, които ми каза, си оказаха стабилни момчета. И стабилни. И сестра ми бе единствено. Това момиче няма да дружиш. Това момиче ти казвам няма да дружиш. Ние вика идваме заедно от училище. С кой ще дойде и седи. Аз казах ли ти да ми дойде? И един път баща ми ударил. Сестра ми мен изобщо никога не ме ударил. И сестра ми казва, аз не съм видял. Като ми удари един песник и главата ми отиде под кревата. Намерих се отдолу. Казах ли ти с това момиче да не дружиш? И най-известно време, аз наистина се отделих от нея, това момиче пропадна. Стана проститутка, после жени един път, два пъти, три пъти и си отиде. Той го е преценил. Имал е. Такъв е бил. Но коя година беше, аз работех в завод 6 септември. И това е било, може би, някъде между 60-та, 50-та, 69-та, нали, или около 69-та година. Значи, 50 години тая ЕС продължава, това ми беше. 50 тая години. Това го задава въпрос. Ма тя още отпреди, те сега нови ереси, еретиците ги вадат от историята и почват да ги проповядат. И тровят църквите, именно чрез тия пастири. Подписва се пастира, и му казва, това ще проповядаш. И той е проповядал това.
И благодаря на Бога за брат Павел Игнатов, за брат му Румен. Също са ги проповедвали тия ереси и сега са казали, няколко ми казаха, няколко сестри са казали, това е ерес, това е лъжа, съгласни сме с брат Петър Вел. Съгласни сме, а след това, ами да, така е. Нека да ме чуят и да се опомнат и да се огледат какво проповедват. Библейски речи. Сигурно е 500 страници. И там пише, Якоб е син на Дева Мария и на Йосиф. Така ли пише? Апостол Якоб. Така ли пише Библия? Не. А до кръста стоеше майката на Якоб, Мария. Мария Алфея. Майката на Яков Йосиф. Така ли пише бе, братя, пастири? А в този речник пише, че тя няма да спориме, родила го е и апостол Юда. Кой е родила? Нали, Юда, какъв беше? Един Юда Искариотски, има още един Юда, този апостол Юда. Алфеев. Тя го е родила, вика, няма какво да спориме. Абе, професори, аз поръд с вас и казвам, че лъжите! Лъжите! Библията пише, че го е родила другата Мария. А сутринта на гроба дойдоха Мария Магдалена и Мария майката на Яков. На две места го пише Библията, защото казват професорите. Ако го пише само на едно место Библията, не може, може и да не е вярно. Но трябва поне на две места да го пише. Ето на две места го пише. Един път е била на Голгота и гледала отдалече майката на Яков и Йоси, един път е била на другия ден на гроба, нали, в първия ден, не на другия, а след съботата, след два дни, са били на гроба с Мария Магдалина и двете са видяли, са отишли, нали, са отишли при апостолите и са им казали, нали, няма го Господ, Господ е възкръснал. Тия две. Има го, да ме чуят, да ме, ако ще да ме заплюват, да ме убиват, кой да ме прат, защото са много са, че те разстреляме, че те убиеме. И да ме разстреляте, аз отивам при Господ, а вие не знам къде ще се събудите. Нали? Отговора не е истински християнски, истинския християнски е, аз ще отида при Господ, като ме застреляте и като ида там, ще се моля за вас, дето сте ми убили, да ви прости Господ. Това иска Господ, нали? Да се молим за те. 50 години се говори за тия простоти. Простоти, лъжи, лъжи. Никъде не пише в Библията, че Мария Магдалина е проститутка. Никъде! Откъде го измислихте, бе, пастири? И гърмат. Една проститутка, първата видя Исус. Къде пише, че е проститутка? Откъде го намерихте тук? Откъде? Щеше ли тя да бъде удостоена с равно апостолка? Да. Равно апостолка. Мария Магдалина. Ама имала бесове в нея, ама има, ами гадариница да не е била развратни. Нали беше пълен с бесове. Не може и за това, че един човек е имал демон в него или имал, ама то много хора имат, те изглеждат нормални, но имат нечисти духовете. И много хора чувстват освобождението, когато се молим за тях, биват освободени. И така, извинявайте за отклонението, но трябва да ги говорим и тия неща. Говорете истината и истината ще ви направи свободни. Но говорите ли истината, ще ви намразят хората. Ще ви намразят. Те искат да ходите по техната свирка и да те какво говорят и вие да им ръкопляскате. И говорят и проповядват тия лъжи и им ръкопляскат. Хората им ръкопляскат. И какво като им ръкопляскате, какво одобрявате ги и ставате техни съучастници. Опомнете се, нека да ме чуе Бенемин Пеев и да каже дали
майката на Исус е родила още 5 дъщери и как в цялата Библия па не се намери един евангелист или един апостол да каже името на една сестра на Исус. Да й каже името, сестрата на Исус, еди коя си. Нали? Как така? Приятелите на Исус, враговете на Исус ги има, там написани имената им. А сестрите на Исус само сестри на Исус. Брати и сестри, казвам това, за да се събудиме и да не ставаме съучастници, за да не си загубиме съкровището. За да не си загубиме съкровището. И затова ония, които проповядват, че хлеба е класен, да се замислят. Ама някой си професор там казал, че той изследва писанията. Ама не може да изследва писанията против това, което е написано. Бе там пише, който яде квасен хляб, ще умре и ще бъде унищожен. Ама там пише от 14-я ден, а безквасните хлябове са започвали от 15-я ден. На 14-я ден колят агнето. От вечерта на 14-я ден до 21-я ден да ядат безквасен хляб. Записано е и в тримата евангелиста, т.е. в тия и петокнижието. И в Изход, и в Левит, и в числа, и в Второзаконие. И на много места го пише в пророците. Не може да ядете квасен хляб. Пише го. И защо ви трябва да го доказвате сега? Защо трябва да го доказвам? И с брат Лазар питаме един свещеник в света Троица там да редут. Защо се причистявате с квасен хляб, когато пише в Библията, че хляба на Пасхата, за да не бъдем като евреите? За да не бъдем като евреите. А защо се кръстим и ние така, от дясно на ляво, а католиците от ляво на дясно? Защо така се кръстим и православни? Ами за да не бъдем като католиците, бе. За това. Значи, основата е да не бъдем като евреите, да не бъдем като тия, да не бъдем като ония. А не да бъде по Божието Слово. Да бъде по Божието Слово. Разбрахте ли ви, брати и сестри, да не попаднете под тия удари и да си загубите съкровището? Вие сте намерили съкровище. Съкровище. Това съкровище е вечния живот. Не го продавайте за наерес. Не го продавайте. Той професор казал, он е академик казал. Да не ви интересува кой е казал. Има Слово Божие, което казва. То казва. А не този и он. Нали, въпрос е, имате ли по тия, по тая тема, нали, по тия теми, нали, за съкровището, за даването, давайте, брати и сестри, ще го намерите, бъдете щедри, бъдете щедри, по-блаженно е да давате, отколкото да взимате, по-блаженно, ще го видите, ще го усетите. Но някои хора казва, по-блажено е да давайте, давайте, братя, давайте, давайте. И заради някакъв просперитет. С брат Количев ходихме да се молим при един пастир, известен пастир. Той беше на около 90 и отгоре години. И когато започнахме да молим, той почна да хълца, да плаче и да вика, няма да влезам в небесното царство. Ма брате, ама как нема, ти си бил пастир, бе, ама ти си проповядвал, бе, ама как нема да влезеш, бе. Ама не, нема да влезе. Тук на близо друг един пастир. Извикаме сина му. И той реве и плаче и вика, как нема да влезеш ти без от царство, бе. Там пише, което призове бето Господи, ще се баси. Призови сега бето Господи, ти си го предал. Не, нема да влезе. Аз си знам защо. Той си знае. И после един брат ми каза, аз ще ти кажа защо. Защото американците са пратили в църквата пари
да се закупат Библии, Евангелии и други неща и да се раздадат на сиромасите тия пари, а той се е качил на едно магаре в село Желява, снимал се с жена си, снимала една Библия, че ходят по селата и са станали мисионери и проповядват. Они там да пращат, да пратят още пари. И те пратили хората. Събрали пари, пратили, они са богати. И този ми пастир си е купил тук един апартамент, наблизо е, дали там, ходих да се моля за него и за съпругата му. А съпругата му Господ е и цари, и тя дойде е тук в този село. Дойде тук. Нали, отивам там и тя вика, брат Петре, моля ти се, кажи на сина ми да извика лекари. Тя, той вика, майко бе, сега излезна лекар, бе, то не е лекар. Абе той вика, дойде ми пита на колко години. Си аз като му казах, той о-хо-хо и си събра, вика, това апарата за кръвното и си взема чантата и си отиде. Какъв лекар? Сестро, сега ще извикаме към главния лекар и той ще изсвика. Брат Петре, аз съм много стара. Стара, млада, Господ изцерява и бебета и старци. И старци изцерява. Молихме се и тя дойде тук за стана на коре. Това целото, тая стена я немеше и оная стена. Това целото беше салон. Застана на пътеката и казва, брати и сестри, Господ ме изцери. Знаете ли на колко съм години? 97 и 6 месеца. И въпреки това Господ ме изцери. Е какво въпреки това? Бе, Бог изцерява и стари и млади. Това е жена. А той реве и плаче и вика, нема да влезе. Защо бе, брате бе? Кога и после и казаха тук от църква си, защото с тия пари си купи един апартамент, една вила в Сандански, една вила в Несебър и не знам още къде, с парите на църква. Какво е направил тоя мил брат с тая мила негова съпруга? Продал си е съкровището за апартамент, за вили, тук и там вили. Дай Боже, Бог да му е простил тия пари и тия вили, нали? Не може, затова внимавайте. Внимавайте с тия пари, които са църковни. Не пипайте, не пипайте и за това. По-добре е тук да не се събира, ни десятък, ни дискус, да не се някой подхлъзне. Защото в тая църква пред съда казаха, един от дяконите, който е събирал дискуса, са го проследили. И той като влиза в канцеларията, дискуса е бил тогава на такива кръгли тави, той казал така, хоп, си ги е сложил в джоб. И когато го изобличал, той, това не е верно, това не е верно. Е, царство му небесно, дано, дано да се е спасил. Ама какво направи Юда? Какво правят тия хора, които пипат от тия църковни пари? И така, Бог да ни е на помощ. Амин. Амин. Да опазиме съкровището. Амин. И на никаква цена. Ама на никаква. Ама той е бил академик, той е бил професор. Да бъде, има Божие Слово. Има Божие Слово. В тая книга, в която ги пише тия ереси, изхвърлете от дома. Изхвърляте от дома се, защото и носи проклетия. Сега ще се молим. Едно писмо получих, едно колетче. Ето го там. Един брат от Правец ми пише. Аз имам проблем. Майка ми има проблеми. Сестра ми има проблеми. Свещеника в Правец. Отец Илия? Ми каза,
Отец Илия изпрати три дрехи на брат Петър Велев. В тая църква се събират да се молят за болни. Аз бях освободен там, в тая църква. Аз, свещеника, бех наркоман. И когато тия хора се молиха за мене, Господ ме освободи от наркотиците. И сега съм свещеник. Аз се моля за вас, но нека и тия хора да се помолят. Брати и сестри, не се подценявайте. Стойте в истината и тогава Господ ще ни чува. Ако ние не сме в истината, каквото и да викаме, колко и да крещиме, нищо няма да се получи. Говорете истината. Истината ще ви направи свобода. Говорете истината. И така Господ да се смили на този брат, над сестра му, над майка му. Сестра му се казва Янка, майка му Мария. И Господ да ги помилва, ще се молим и на тия дрешки. Брат Панчо да ги помаже, или брат Тодор. И така да ги изпратим обратно, защото те го вярват. И ние трябва да го вярваме. Когато ние го вярваме и те го вярват, тогава Господ действа. А ако ние не вярваме, нали, че Господ ще подейства, тогава защо се молим? Ако те не вярват, ние и да вярваме, няма да стане. Ако те не вярват. И така ще се молим и за тия хора, и не само за тях, но и за един списък, имам един съкратен списък, някои се сърдат, защо ги нема в този списък, но това са по-сериозни нужди. А на Господната трапеза имаме дълъг списък, в който има всеки един от нас, и нашите родини и близки, тогава се молим за тях. И тук има няколко бележки, ще се молим и за тях. Има тук ето и бележките. Ще се молим за тия брати и сестри, Господ да покаже милост. И молете се за мене, грешника, Господ да ме освободи от тия атаки. Дали казвам ви, когато ме заболят краката, и когато кажа в името на Отца, Сина и Светия Дух, ви заповядвам магиосически духове, идва сила върху мен. Идва сила върху мен. Напуснете краката ми, отивайте при магиосниците, които са ви изпратили. Идва сила. Когато се моля Господи, изцели краката ми, няма сила. И цели ставите ми, и цели сухожилията, и цели нервите, и цели костите. Няма сила. Когато кажа магиоснически духове, идва сила. Значи от това разбирам, че това са магиоснически. Господ да ги смамре и да ги докара до покаяние. Амин. Не се радвам за Мария, която си отиде магиосница. Не се радвам за Георги Светеца, който си отиде. Не се радвам за Мария Магиосницата от Карловас. Отиди си, завинам. Не се радвам за Персида. Кажи да не се занимава с магии и ще я унищожа. А, ти си въобразяваш, че аз не е верно. След един месец си заминам. Заминаха си. Нали, и сега техните приятели и родни ми катай да го унищожим и то. Няма да стане, ей. Няма да стане с вашите магии. Защото аз ги усещам тия демони, че бягат. Още нещо искам да ви кажа. Обади ми се една сестра по телефона в Германия. Имало една сестра, която е разбрала, че COVID-19 е демон. Той COVID-19 е дошъл в нейния апартамент ли е там, жилище, и я е вземал във въздуха и ударил в леглото, а тя
свидетелства и казва, че се е пазила само да не си удари главата или крак, нещо да не се удари върху леглото. Няколко пъти. Грозен, черен и така нататък. Това е скоро 19. И аз, когато се разболях, два пъти и правиха, как се казва това, тест. Отрицателен. Отрицателен. То съм болен от бронхопневмония. Болен съм от бронхопневмония. И виждам, че някой хвърля върху мене едно покривало. Хвърля едно покривало върху мене и аз почвам да се задушавам. И сестра Розалия, Криси, вдигат отдолу покривалото, за да може да влезне въздух в мене, да мога да дишам. И изведнъж чувам един властен мъжки глас. Отключи се! И покривалото падна. И аз започнах да дишам. И аз ми го казах това на другия ден. Сутринта казвам, имах такъв навик, от тогава този навик изчезна. Като се събуда, казвам, Господи, благодаря ти за днешния ден. Господи, благодаря ти, че ми подаряваш това утро. Господи, благодаря ти. Започвам с думата Господи. Yeah. И тази сутрин, като се събудих, казвам, Господи, същия властен глас, който каза, отвори се, отключи се, каза, тук съм, тук съм. Сутринта. Аз се стъписах. А нали знаем, че е тук, бе? Ма нали се молиме, Господи, благодаря. Ама ние къде си мислиме, че некъде там далече, некъде в космоса? Така ли мислим? Ма Той е при нас, Той е с нас, Той е в нас, Той е около нас. Той е около нас. И след това, нали, тук съм. И след това виждам, че пред мен започва нещо да трепти. Аз ви казах, че Тимчо да извинява, че го давам за пример. Но когато той беше много зле и аз го карах, той ме караше той до нас и преди аз да следна от колата, се молих. И аз като си сложих ръката на главата му, същите вибрации ги виждам, ръката ми е така прави. Е, така прави ръката. И тия вибрации са в ръката. И сега, когато започнах аз да се моля и се задушавам, отново тия вибрации ги виждам във въздуха. Същите вибрации, същото състояние. И тогава изговорих дух на коронавирус в името на Исус. И изведнъж, оп, много красив, както го рисува. Червен, зелен, нали? Е такъв, както го рисува пред. В името на Исус, вън от дома ми, изчезна. Отивам на второ, там тест. Няма. Отивам при професор Петрова. И така, ти си пробавдувал коронавирус. Ама два теста ми правиха. Не, ти си пробавдувал коронавирус. Какво е коронавирус? Демон! Демон. Ама има вирус. Ема има вирус. При проказата има ли вирус? Има. При чумата има ли вирус? Има. При холерата има ли вирус? Има. При спина има ли вирус? Има. Има. Обаче зад тия вируси стоят демони. Стоят демони. И сега, снощи каза една сестра, че е сънувала съдни, че наскоро започва нещо страшно по целия свят. Аз чух тая сутрин. През месец април започва отделянето на козите от овците. През месец април и ясен мъжки глас тази сутрин чувам. Събудих се и чувам. През месец април започва отделянето на козите от овците. И това, ако има кози между нас, събудете се. Събудете се.
Господ започва да отделя. Отделя първо козите. Не е верно това. Брат Кирчо вика, скъпи братя, скъпи приятели, но те не го чуват. Дали, не дей така грубо да им говориш. Грубо ще им говоря, Кирил, да се свестат, да се опомнат, защото те не разбират иначе. Идва и започва отделянето на козите от овците. Грабването на 50-те християни ще стане преди голямата скръб. И аз съм говорил, писал съм вишна писмо и аз на него. Не! Преди голямата скръб. Брат Петре, ще стане преди голямата скръб. Абе, брат ми, тук пише, че ще стане толкова страшно, че хората вече не може да издържат. И тогава Бог ще съкрати дните и ще прати ангелите си да съберат първо плевелите и тогава ще събере. Толкова страшно ще бъде, че ако Господ не съкрати дните, има опасност и за избраните. Спаси не едно. И викам, ето избраните стоят до края. Идва края на голямата скръб, унищожени са плевелите и той се усмихне ви. Ами брат Пете, ти си от избраните и за това ще стоиш пред голямата смърт. Аме не Господ ще ме грабне преди голямата скръб. Ти си от избраните, вика, аз не съм от избраните и Господ мен ще ме грабне. Рик Джойнер ли беше неговия любим пастир, е писал там, че грабването ще стане след голямата скръб. Той си казва, о, приятелю, за книгите ти много съм доволен, обаче тук си заблуждаваш. Заблуждаваш се, пастирю. И като започнах аз да изследвам писанията, и сега съм твърдо убеден, че той е бил прав. Че грабването ще стане след голямата скръб. Това е първото възкресение, когато ще възкръснат праведните. Пророците, праведниците, тогава ще възкръснат. Но всички ще минем през тая скръб. Няма да стане. Аз също искам, преди да дойде тая голяма скръб, да съм някъде отгоре и да наблюдавам какво става на земята. Ама няма да стане. Това не е верно. Това е лъжливо учение на 50-тата църква. И всички 50-ти пастири го проповядват. Това е времето на Антихриста, нали? Това е времето на Антихриста. А, е, това е. Как? Тогава защо ще идва Антихриста, ако църквата е грабната? Той за кого идва това? Кого ще изкушава? Ми той идва, за да съблазни християните. Те другите са негови. Да. Те си са негови, защо ще идва? И това също е една лъжа, за която трябва да стоиме твърдо. 13 глава. Четете внимателно. От Марка. Четете и вижте там как е написано. Няма да може да издържат хората. Има опасност избраните да бъдат съблазнени. И тогава поради избраните Господ ще съкрати дните. И ангелите ще отидат, ще съберат първо плевелите, първо търните и годилите и тогава и преди есента ли дим, че ги помни тия. Есента аз чух една сутрин. Започва събирането на плевелите и годилите. Масово унищожение. А? Започва масово унищожение на търните, годилите. Започва унищожението на търните, плевелите и годилите. Започва есента на 19-та година. Започнали? Е, малко са били, 2 милиона били загинали от коронавирус и са били малко. И сега масоните искали още 20 милиона да унищожат или 200 милиона. Нема да стане, не се заблуждавайте, че това е дело на масоните. Нема да стане без Божието разрешение. Няма да стане. Никакви масони, никакви... Ама Бог защо не спре Хирошима или бомбите там или... И Бог не ги спре. Той знае защо. Не ги спре. Защо? Защото войната ще да си продължава.
щеше да си продължава и щеха да загинат повече от 200 хиляди. И като падна всички японци са вярвали, че техният император е Бог. Техният император е Бог. И когато Япония губи войната, те разбират, че той не е Бог. Защото Бог не може да бъде победен. Не знаем защо. Но са извършили това зло. Не знаем защо имаше концлагери. Не знаем защо имаше и България. Тук още нещо искам да ви кажа. Вчера показаха по православната пловдивската телевизия избитите свещеници и митрополити след 9 септември. Митрополит Борис застреля от един свещеник пияница. Митрополит еди кой си, свещеник еди кой си. И показват им по телевизията портретите. Ще мине време и тия портрети ще бъдат поставени в православните църкви като мъченици на българската православна църква. И тия портрети ще бъдат икони. Ще бъдат портрети. И сега аз питам православните евангелските пастири. Тия портрети на избитите свещеници на православни, на тия пастирите, на католическите там свещеници, на Евгений Босилков и неговите там братия, техните портрети ще бъдат поставени в църквата. Те! Идоли ли са техните портрети? Идоли ли са? Не. Как смеете да говорите, че иконата на Исус Христос е идол? Портрета на Дева Мария, на апостол Петър и Павел е идол. Какъв идол? Една сестра отишла в една друга сестра и тя си имала една икона. Тя вземала иконата из прозореца и я изфърлила и казала, е така трябва да изфърлиш иконите от дома си. Както аз го направих. Голема героиня. Голема героиня. Така е било и с тия мъченици за верата. Те не са имали такива портрети сега, снимки, каквито сега ни показаха. Един след друг, един след друг, един след друг. Този Иван Николов. Нали? Гледате ли? Иван Николов по тая православната телевизия. Гледам. Този Иван Николов го познавам от дете. Неговия баща беше свещеник. Мисля, отец Никола, мисля, че беше. И той ми попита, брат Петре, кой върх, планински върх на планетата е най-висок? Викам, Мон Еверест или Чумолунга. Това е православието. Чумолунга е православието. А има други върхове, като Черни върх, като Мусала. Това са, вика Мусала, католиците черни, върх евангелистите. Такъв беше този човек ревностен за православието. Обаче ме покани да отида от тях. И там беше сина му Иван Николов и зет му, и дъщеря му, и внуците. И той е свещеник. Казва, заставаме на молитва и всичко на колене. Имаха си там към иконостас, към дилцето, православни християни. И като почнаха да се молят това семейство, и като нападна една сила и благодат в това православно семейство, и аз усещах помазанието, благодата и силата, а аз си викам, абе, отче, абе, вие сте фанатици, абе, не така, бе. Ама Господ иска да бъдем ревностни, такива за Него, да. За Него. А Той се е родил в православно семейство, израсъл и научен православно, Неговия син също,
Обаче така ще проповядват, така ще се молят. Абе, приемете ги, те са наши брати и сестри. Те са мои брати и сестри. И не дейте, мислите, че ние сме най-прави. Това е лъжа. Чуете ли човек, който казва, ние сме най-прави, той е лъжа. Защо? Защо само един е най-прав. И той е Исус. Всичко друго сме отстъпили и сме се наплескали с грехове. Така пише Господ. Така пише. Няма праведен ни един. Всички съгрешиха и извършиха гнусни дела. Така пише в православната славянския превод. А в евангелския превод са махнали гнусни дела. Защо сте го махнали? Защото си е така. Защото не ни харесва тая дума на Бога. Но Бог знае, че сме извършили тия престъпления. Един като малък, друг като по-голям, друг пък може да не го е вършил, но сега чета Добротолюбието и там, нали, автора казва, много хора си мислят, че понеже са девственици, монаси, те ще отидат в небето. А мислите ви, братя, а вашите мисли какви са? Какви са мислите ви? Какви са мислите ви? Защото Бог ще ни съди и по мислите, и мислите. Може да не си извършил греха, но ако е в тебе мръсотията, извършил си в себе си мръсодел. Извършил си. И затова всички са греши. Нема праведен ни един. Единствено ти си праведен, Господи. Ще я чуете тая молитва в православната църква. И така, брати и сестри, моля ви се, пазете се преди всичко. От какво? Фарисейския квас. Преди всичко. А той е фарисейски квас, казва. Благодаря ти, Господи, че аз давам юмуза от копъра десятък. Давам си десятъка. И не съм като другите човеци, блудници, прелюбодейци, проститутки и не знам какви. И като той е митър. И като той е митър. А той е митър, той е грешник, си отиде оправдан. Господи, прости ми на мене грешника, нечестивеца, грешника. Извърши гнусни дела, отиде си оправдан. А ние казвам, ние не сме извършили чак толкова големи грехове. Не сме извършили. Не сме извършили, но ако сме си засрамили или сме премълчали, когато са хулили майката на Исус или хулат Господ и ние мълчим и се посмиваме, ще видиш какво ще се случи. Дали, станало е, някаква лавина е паднала, казаха, в върх без Бог и са загинали няколко туристи. Знаете ли защо се казва без Бог? Аз съм ходил там на екскурзия. Защото под върх без Бог има пазбища, много хубави пазбища и там е имало овчари. Имало един овчар на времето, много отдавна е било, имало много овци, чувани и такъв, нали? И са дошли някакви туристи там и започнали да му говорят за Бога. И той казал, глупости, какъв Бог? Никакъв Бог не е. Това са лъжи, това са измами. Отиват си туристите и като пада един такъв страшен гръм, явно това не е само гръм, че избива всичките му овци до една. До една и тогава този връх го кръщават без Бог. Без Бог. Където няма Бог, там има. Ето това е. Поражение. Нали така са ми предали на мене водачите там на тия туристически групи. За това е, се казва и вчера казаха на връх без Бог, страхотна лавина е помела там,
четирима туристи, ако не се лъжи. И затова препоръчват, моля ви се, ходете само по определените писти, не отивайте, адреналина го оставете за по-добри времена, за да не ви повлечат лавини. И така си мисля за нас християните. Ходете по тесния път, не се отклоняйте наляво, надясно, защото идват лавини. Идват лавини. Месец април наближава. Бог ще отдели козите. Господ ще ги отдели. Тия кози, които не искат да слушат Господ, а си създават свое учение. И казват това, това и отклоняват от истината. Добре, сега ще се молиме. Има ли други нужди? Та, една ръка. Да? За работа. За подходяща работа. За мен и за сестра Розалия Крис имаше силни нападения тая седмица. За Розалия и Крис. Миричката за Крис. Да, за Крис и Розалия. Моля ви се, молете си и вие за Крис. И за подходяща работа за мен. Станало е некои 2-3 дена страхотни нападения. В събота Панчо я помаза и тя със желание го приема. Но ние се молим, Господи, откри причината. Откри причината. Има нещо, брати. Има нещо в този дом. Не знам. Но дали разбрах я с брат Стефан. И свърли книгите на Дан Браун. И свърли тия Евангелия на Юда, на Филип, и свърли всичко, и сина му дойде в съзнание. След 36 дни в кома, 30 кг отпадна. И сега вика, разбрах. Момента, когато вика изгорех книгите, ми съобщиха, че той е дошъл в съзнание. Разберете го това. Това е белези, които Господ ни дава, да очистим домовете си. Моля ви се, очистете домовете си. Значи, в момента виждам за Христи пиратско знаме. Какво? Пиратско знаме. Пиратско знаме. Да. Сега, кой ми каза вчера, че има ли гардероб на гардероба, ейс, рисувано, издълбано един череп. Череп. И там мъжа и вика, е, какво е това? Нали, роди, какво е това? Абе, хора, абе, изфърлете ги тия неща, бе. А аз ви казвам, чух и знам и съм уверен, че това е отчаяте дух. Ония, които носят дрехи, обувки с череп и кости отварят делата си и домовете си за дух на смърт. Има такъв дух. И пишем откровението. И духа на смърт беше хванат и хвърлен в огненото езеро. Има такъв дух. Защо ви е този гардероб с череп и кости на този гардероб? За какво е това? Сашка я знаете, нали? Отиваме в дома на Сашка, бехме в там един друг дом, се болихме и влизаме, степлиме дим. И влизаме и нейните деца легнали да спът там и органа върху там момичето ли, момчето ли беше, е толкова голем череп на орган. Абе, сестро, какво е това, бе? Какво е това върху детето ти? Ами това вика е знамето на пиратите. А твоите деца пирати ли ще ги правят? А твоите деца пилати ли ще става пирати? А то е мода. А? И тя си ходи на църква, ходи при нас на поди на ливан. Какво стана с дъщеря? Разболя се от ръка. Нали? Слава Богу. Живо е, момиче. Обаче духа на смърт не знали в този дух.
не знам, трябваше да бъде годен с молитви и така нататък. Моля ви се, говорете на този народ, говорете на родители, бащи, да не купуват такива бутуци. Ама мода, ама нема мода. Тая мода ви вкарва под прохати. Аз миналия път започвам да ви говоря. Извинявайте, че продължавам. Не знам дали ви е интересно. Дявола се яви пред телевизора. По едно животно. И аз казвам, абе, дяволе, ти си печат на съвършенство. Най-красивия си бил между ангелите и херовими. И сега се превърна едно отвратително животно, наплаши хората. Кво ме плашиш? И той изчезна. След това се появи една червена петулъчка. Ако тук има комунисти, прощавайте, но червената петулъчка е символ на Иштар, магиосницата от Вавилон. И от тая червена петулъчка, аз бех на кревата, на един, 2 метра от мен, може на един. Оп! Една светлина, блестяща светлина, пулсираща, един красавец, рус, с сини очи, красавец, ама красив, целия блести от красота. Но над главата му, мисля, че тия араби така тюлпан, едно се казва едно такова, на главата си слага, да не им пустинята, да не им се праши косата. И от него излиза студ, ама страшен студ, така че аз се замръзам. Започвам да замръзам. И му казвам, моя дух, душа и тяло принадлежат на Господ Исус Христос. Никаква работа няма с мен. И той так и изчезна. И дойдоха сестри да се молят за мене, Господ да ме кръсти със Святия Дух, със дух на смях. Сестра Марта, Бог да я прости, и Славия, и идва дома и почва да се молят за мен. И когато се молиха, аз усещам от краката ми нагоре се вледеняват. И аз казвам, дяволе, който си се представяш за дух на смях, вън от тялото ми, оп, изчезна. И те миличките двете, ало, брат Петре, ти похули Святия Дух. Ало, ти похули. Абе, къв Святия Дух, бе, това е Сатана, бе, сестро. Не може да бъде. И какво правят там при Андрей, какъв беше? Андрей Аврам. Молят се, отсичат им се краката, падат на земята и почват да се смеят. Връзват се на ръка, на ръце се вържат, за ръце. А това е окултна верига, разберете го. Не се пащайте за ръце. В тази окултна верига има един медиум. И този медиум ви пуска този демоните около вас. И вие усещате, че ръцете ви треперат и нещо става. И почвате да се кръкате. Това правили са го светите жени. Дева Мария, Мария, нали, Алфеева или Мария, Леопова. Правили са на такива береги да се фащат или апостолите и легат на земята и хи-хи-хи, ха-ха-ха-ха. Но това е окултизъм, разберете го. И сестра Марта си тръгва оттам, върви през градинката, валило е дъжд, изведнъж се подкосяват краката, тя пада в една локва и почва този дух на смят да я търкаля из локвата и из калта, я направи само кал. И тя ми се обажда, брат Петре, може ли един баща да хвърли детето си в локва кал и да го изтъркаля в калта? Не може, сестро, не може. Това не е бащата. Не е бащата. Това е противника. Обаче те си останаха. Останаха си, когато Димчо ви каза, изфърлете това буклук, бе, някакъв демонник, какво беше. Някакви игри, електронни игри. Игри. На бесове и на демони. С
такива игри трябва да играят децата. И тя си отиде. Нали? Царство и небесно, вярвам, че Господ ти е простил. Но бягайте, не ги правете тия работа. И свърлете. И чак сега, преди една седмица, си чиста там, отдолу, съм си наредил под телевизор. Дискове. Такива... какви беха тия... касети. Големи такива за... какви беха тия... нали, вече... видео. За видео, касети, видео. И между тях операта Фауст. Операта Фауст. Там. Разбирате ли къде се е явил дявола? При операта Фауст. И там си седи в своя апартамент. Веднага ги начупи. Айде. Ама Гуно, нали, този, който е писал либрето, е изхвърлил богохулните текстове на Мефистофел. А знаете ли какви богохулни текстове има в книгата Мефистофел? Когато Петромир беше обладан, той дойде у нас и аз идех след него да върви една сянка и чух. Докато не изхвърли книгата, няма да го освободя. Няма. А той пищи нощно време. Баща му казва, хората от блока викат, ами какво става с сина ти? Ами има, вика, криза. Има криза. Изхвърли книга. Няма такава книга, бе. И по едно време ми праща един колет, доктор Фауст, и като я отворя, не е за приказка да се говори това в църква. Такива хули против Господ. От устата на Мефистофел. И тая книга се учи в нашите средни училища. Учи се в 8-9 клас. Доктор Фауст. Гьотов. Гоно е свърлил тия. Обаче духа, какъв е на тая книга? На Мефистофел. Духа на Антихриста. И това ми седи вкъщи. И там се е изкрило отдолу операта Фауст. За какво ми е тая опера на мене? Доктор Фауст. Дали имам други такива. И на опери, и на други. На времето съм ги събирал там. Вънка, вън от къщата, очистете добре. Очистете ги, брати и сестри. Добре, сега се молиме. Ето ги нуждите. Аз ще ги чета. Господи, слава да бъде на името ти, благодарим ти, че си ни привлекал към себе си, че си ни се открил, че е дошло Твоето Евангелие до нас. Благодарим ти, че си влезнал в нашите домове и най-вече в нашите сърца. И затова сега те молим, ако има в домовете ни още неща, които са мерзост пред Тебе и те оскърбяват, разкривай ни ги, Господи, да очистим домовете си, да очистим сърцата си. Разкривай ги, Господи, защото Ти ми каза чрез Твой ангел, дали това беше ангел или беше Ти, святи душе, там, където има грех, аз не мога да присъствам, защото грехът вони. Грехът вони. Там, където има ерес, тя ереста вони. И ние се заблуждаваме и си казваме, Господ е при нас, Господ е с нас, а вътре в домовете ни мерзости. Благослови, Господи, брат Стефан, че взема твърдо решение да очисти дома си от всички мерзости. И ти върна сина му, който беше 36 дни в кома и сега той е в дома си. И цари сина му, Господи, и цари брат Стефан, и цари съпругата му.
Виж, Господи, че той се покая не само с устата си, а се покая и на дело. Ето тук има бележка да се помолим и за Стоян, за освобождаването му и церението му на духа, душата и тялото му. Смири се на Стоян, помилвай го. Дай му сила да се отрече от Сатана, Антихриста и лъже пророка, да бъде изцерена духа, душата и тялото му. Молим ти за сестра Стефка, която е оперирана от тумор в мозъка. Тя се намира в кома. Събуди я, Господи. Освободи мозъка й. Но също те молим за нейните роднини да очистят дома й от мерзостите. И ние вярваме, че ти ще постъпиш точно така, както постъпи с Герасим. Така и Стефка да дойде в съзнание и да се върне от дома й. Молим те, Господи, за брат Иван, който има рак. Рака е демон. И ние те молим този брат Иван да му дадеш възможност да се покае по мирния договор, да се отрече от наследствени грехове, да се отрече от духа на Антихриста и да бъде изцерен за Твоя слава. Молим ти за сестра Русица, за сестра Бойка, за брат Антониов, за сестра Елия, за подходяща работа. Промисли за работа на тия брати и сестри. И сега те молим за изцерението на Олена, една украинка, която е в България и е болна от рак. Имаше подобрение, но след химиотерапията се е влошила. Молим ти за 12 годишният Никола. Изцери го, възстанови го. Мощен и силен си, Господи, да го изцериш съвършено. Амин. Молим те за сестра Мария. Рак на панкреаса. Молим те за защита и целени. Молим те за Маргарита. Също оперирана от рак. Изцери я и помилва я. Молим те за Валентина, Тодор, Рафаил и Емануил. Болен от диабет. Освободи ги от депресията и цери ги. Господи, и те са били заквасени от тия учения за Твоите братя, но се отрекоха, разбраха грешките си. Молим ти за Ценка и Боримира и синовете на Боримира. Молим ти за Динко и Таня в Стара Загора и за целия им дом и род. Молим ти за Калинка, за съвършено и церение и за Славяна, дъщеря и за майка и Славка. Молим те за Мирослав, за защита. Амин. И за пълно и церение. Ето той сега се е хванал за природо лечението. Укрепи вярата му, че ти си, който го изцеряваш. Молим те за Петя, и цери, Господи, окото й, и цери крака й. Молим те за Северина, за пълно изцерени. Молим те за сестра Розалия и Кристина, Господи, 3-4 дни е имал страхотни нападения в дома на сестра Розалия върху Кристина. А това означава, че този демон е притиснат и той трябва да напусне Кристина и да напусне този дом. Амин. Ако е волята ти, открини. Ако има мерзости, ако има магиосничество, душе, магиосничести, в името на Исус, напусни тялото на Кристина. Молим ти за Милена, Господи, болна от паник атака. Господи, неки вярваме тия паник атаки, ние видяхме какво стана с брат Димчо
Това е демон, който атакува хората, лекарите не го приемат, че е демон и им слагат диагноза паник атака. Молим те за Йоана, 38 годишна, с бучки на гърдите и церия Господи. Молим те за Десислава от Червен бряг. Молим те за сестрата и зет на сестра Виолета за пълно и церене. Молим те за брат Димчо, Гергана, Ваня, Димитър и целият дом и род на Гергана. Молим те за Цветелина, за сестра и за майка и за баща й, брат Йордан, Господи, извърши чудо върху тялото на Йордан. Аз мисля, че това е магиоснически дух и те моля, Господи, да разчупиш клетвите и заклинанията на магиосниците и да го освободиш. Амин. Да го отключиш от магиите им. Амин. За пълно и царение на краката и на говора. Амин. Молим те за сестра Цветанка, за и царение на костите, на ставите, амин, на кожата, на главата и цария съвършена. Молим те за Николай да промисли за подходяща съпруга. Молим те за Мариана и Теодора, незращи, смири се на тях, Господи. Амин. Имаше проблеми в дома на Теодора, благодарим ти, че баща й се е възстановил я на работа. Молим те за сестра Цветелина и Валентина. Господи, отново чуваме неща там, които не са библейски, да освободиш Цветелина от тия експерименти, които си прави. Молим те за Петрана от Асеновград, изкривен гръбнак. Докосни се до нея. Молим те за брат Кънчо и майка му, за здраве, благословение и церение на брат Кънчо от разширени вени. Аз подцених тия разширени вени, макар че сега лекаря не каза, че имам разширени вени, аз ги виждам по краката ми. Той каза, че оросяването на краката ми е нормално, слава Богу, но те моля за брат Кънчо да изцериш краката му. Той е бил гвардеец и е стоял на пост пред президентството и много негови колеги от казармата напускат казармата с разширени вени. Молим те за Марлена, за пълно и съвършено изцерение на кръвта й. Молим те за голямата Бойка, за пълно изцерение. И за малката Бойка, за работа и за изцерение. Молим те за Лора и Емилия. Благослови ги и помилвай ги. Молим те за Жулиета, освободи от депресията. Амин. И сега те молим, Господи, за този брат Васил от Правец. Благослови Василий, освободи го от депресията. Амин. Благослови Мария, майка му и цария. Амин. Благослови сестра му Янка и цария. Амин. И освободи ги от пороците. Амин. Помилвай ги и благослови ги, Господи. И сега те молиме, Господи, Исусе, понеже вярваме, че ти си тук със Твоя дух, докосни се до всеки един от нас. Тия, които са дори на двора, започни от тях и мини по редиците и докосни ни със Твоите проводени ръце. И нека да изтече сила за изцерение на телата ни. Пороси ни с Твоята кръв, която е умилостивителна жертва за моите грехове и за греховете на моите брати и сестри. И изцерявай души святи в името на Исус. Изцерявай и премахвай главоболия. Изцерявай и премахвай, Господи,
проблеми в очите, пердета. Изцелявай, отпушвай уши. Изцелявай гърла. Изцелявай носоглътки. Изцелявай трахеи. Изцелявай белите дробове. Изцелявай панкреаси, стомаси, черва. Изцелявай черни дробове. Изцелявай жлъчки. Изцелявай бъбреци. Изцелявай генитали. Изцелявай кости и стави. Изцелявай нерви. Изцелявай кожни заболявания. Изцелявай душевни заболявания. Изцелявай психични отклонения. Молиме Те, Господи, благослови ни, освети ни, изцели ни. Сега ние се отричаме от Сатана. Отричаме се от духа на Антихриста. Отричаме се от духа на лъже пророка. Отличаме се от ересите, от лъжливите учители учения. Покланяме Ти се, Свята Тройца, един Бог в три лица. И желаеме нито Сатана, нито еретиците да имат нещо общо в нас, нито в домовете ни, нито пък ние да имаме нещо с тях. Ние искаме тук на земята и във вечността да бъдем с Теб, Господи Исусе Христе. И с Твоите свети, и с Твоите ангели, с Твоите апостоли. И да гледаме славата Ти, която Ти бе дадена преди сътворението на света. И затова Те приемаме за нас Господ, Спасител и Целител, универсален лекар. И Те молиме, спаси душите ни. Изцели духовете ни. Изцели телата ни. От всяка болест и от всяка немощ. И сега желаем да Ти се помолиме с молитвата, с която Твоят Син ни е научил, Отче Святи и Праведни. И като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хляба наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не веди нас в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог, Отец, Съдържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божия, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен със Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Дух Святия и Евангелие и стана човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанията, и се възнесе на небесата, и седи от дясно на Отца, и пак ще дойде със слава, да съди живи и мъртви, и царството му ще има край. И Духа Святия, Господа, живо-крящия,
който от Отца изхожда, и комуто се поклоняваме, и го славиме, а равно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, една свята, вселенска и апостолска църква, изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресение на мъртвите и живот на бъдещия век. Амин. Господи, издигам тия дрехи на Васил, на майка му Мария и сестра му Янка пред Теб, Господи, за да бъдат отцветени. И когато бъдат помазани в името на Трения Бог и бъдат занесени в правец, придружавай ги, Души Святи, и изпълни Васил със силата си, Души Святи, и пропади всяка болест, всяка немощ в Васил, в Мария и в Янка, да бъдат изцерени за Твоя слава и за наша радост. Помилвай ги, Господи. Същото молим за тая кърпа на стара Мария, освети я и когато бъде поставена върху нея, да се разпръснат нечестивите и тя да бъде изцерена. Също от всяка болест и от всяка немощ. Амин. Брат Панчо, помажи тия дрехи, ако обича. Така, може да седнете, ако има видения. Казвай, брат Христо. За Никола. Да. Виждам някакво част от помещение, така някъде далеч е към кампирането, една змия така, само гърба я виждам, така си изправя. Какво е това? За Никола, това детето. Една змия има там, магиостичество и там, бе, леле Господи. За Кристина, на сестра Розария, такова нещо не знам. Обикновено копията, които са на войниците, се държат така. Аз виждам едно копие, само върху го виждам, положено като в някакъв статив, така, свери копието, блясково копие, виждам върха. Положено е така, като за изложба или какво ли не знам. Аз не знам дали тая Сабия, тая сестра Розалия, баща е бил офицер. И мисля, че царя ли на времето е получил някаква сабля, награда, някаква сабля, като за заслуги към царство България. Не знам дали я даде в някой музей, дали я изхвърли, защото ако тая сабя стои там, ние не знаем с тая сабя дали са убивали хора. И да има кръв човешка на нея. Не знаем и затова я посъветвах или да я даде в някой музей или да я изхвърли от дома. Нали, аз имах един турски ятаган, къде е останал от дедите ми. Един ятаган с едни там на тръжката разни такива бисери, разни украшения. И викам, това ятаган са клали хора и може би и българи, какво би прави в къщата. Взема го и в един голям вир го хвърлих там в езер. Та гние там. Очистете домовете си. Очистете ги. Ние сме свидетели на Димчо за пистолетите. Нали? Има ли от домове пистолет? Има. Ще го изсвърлиш и детето да се оправи, ще го изсвърла. Оказва се, че пък в един дом бащата има магазин и продава оръжие. Детето му е болно. Момчето на 13 години. Бащата каза, отричам се, премахвам магазина, няма да продавам оръжие и стана охрана в някаква банка. Ако не се лъжа и детето му се оправи. Не може в домовете ни да има пистолети. Една сестра от Дупница, болни, дома, карат се, вика, няма мир, ние сме евангелски християни, ще избиеме дома. И аз се моля и виждам един пистолет. Викам, сестро, имате пистолет в къщата, изфърли го. А, пистолет! Никога не е имало пистолет дома. Глупости! Не е от Бога. И получавам едно дълго писмо. Брат Петре,
Намерихме пистолета. Убит в ватенка, гресиран и убит и сложен в гредите там на мазето. И какво направихте? Фърлихме го, вика, пистолета в един голем вир там до реката, в Струма ли беше, и нашия дом настана мир. Нашия дом настана мир. Отиваме в, къде беше тук, Суходол. Сестро, има пистолет в дома ви. А, няма пистолет. А се молим и за сина. И сина е вика, аз имах пистолет. Къде е пистолет? Ами за зина го вика в плочата. Когато правихме плочата, го сложих в бетона и там заляхме бетона и вътре пистолет. И ми викам, трябва да разкриташ билоти и свърваш пистолет. Абе как ще свърват пистолета? Нема и церен. Няма. Разберете ме, очистете домовете си, ако имате такова оръжие. Ама вашия син или баща е офицер или полицай. Няма проблем. Те си носят своето си оръжие, но са отговорни. Това оръжие те трябва да го пазят, да не попадне в други ръце. Защото знаете, в разлог един офицер, детето му взима пистолета на баща си и застрелила брат си. Застрелил брат си или сестра си или забравял съм, но убил брат си или сестра си с пистолета на баща му. И сега коментарите бяха по телевизията. Кой е виновен? И бащата е виновен. Как държиш пистолет с патрони вътре при децата ти? Може да не е децата ти, може да дойде някой отвънка крадец да го вземе и ти като се застанеш срещу него, той да те гръмне. Като взимаш пистолет и оръжие, ти трябва да отговаряш за него. Ти си отговорен за това оръжие. А не да го оставиш на, така на произвола на съдбата. Давай на там. За правец, като се можеше за тия трите души, виждам, той има два пъти, голямо дърво, виждам го така далече, голямо дърво, така добро оформено, обаче без листа. Дърво без листа. Да, да, дърво като... Некой има ли да ми даде една химикалка да ги запиша? Ето, ето, даде ми пак шо. Да. Не знам. И втората молитва. Изведнъж се стопи дървото. Изчезна от картината, след това пак се яви. И второто, защото на два пъти ги споменаваш ти, да. И втората молитва дървото и така все едно се стопи и изчезна, после пак се появи. Пак се появи. Сухо дърво без листа. Добре. Не знам, аз го изглеждам, не мога да ме Господ да ни даде. Сега, да, има дървета такива, които сега са без листа, така че не мога да твърда, че е сухо. Но като... Дали е сухо, не знаем. Да, това е. Няма основа. Няма основа. Вие знаете, имах един сън, че строят, пастирите строят църкви. Обаче ги строят направо на земята. Почват да слагат тухлите на земята и градят нагоре. И тия църкви се напълниха с народ. И нещо стана, аз съм го записал някъде, този сън забравих. Стана нещо и всички вярващи от тия църкви отидаха пред, на един огромен площад пред гарата. Не тая гара, ама някаква гара. И в един миг на око, а едни от хората се строиха в две редици, ама така един до друг, нали, и след тех втора редица един след друг. Едните ми беха от дясната страна, тия дето се строиха, а другите от лявата страна. Останало е останалия народ. Обаче, когато аз видях, че те строят върху земята без основи, там ми беше Библията. Им казах, дайте ми Библията, вземах се и викам, аз тук не мога във вашите църкви да остана, където нямате основа. Нямате основа. И отидах на гарата. И там на гарата ми поставиха някаква задача да кача
четири някакви машини да ги качат на перона, за да ги качат на влака. Първата, втората, трета я качах и когато се мъчах да кача четвърта машина, дойде началника на гарата и ми пречеше аз да кача тая машина отгоре на перона. Пречеше ми, но аз успех, бутнах го, нека си и бутнах машината и качих и не. И тогава този народ се събра. И изведнъж стана нещо, че тия човеци се превърнаха в дървета. Дървета. И тия дървета, тия, които бяха се строили, нали, в редици, две редици, може би около 20-30 човека, беха от желязо, железни скелети. От желязо. А другите беха скелети от дърво. И виждах дърветата е така, нали, ръката му като дърво, което е изсъхнало и е проядено от мушиката. И то ще пламне и ще почне да гори. И тия дървета почнаха да пищат и да викат към мене, помогни ни, помогни ни! Аз само отговорих, не мога да ви помогна. И така си събуди. Не мога да ви помогна. Без основа. Коя е основа? Христос. Христос. Няма друга основа. Какво казва апостол? Няма друга основа, освен положената Господ Исус Христос. Бягайте от други основи. 50-та православна, католическа, адвентна. Това са основи кухи. Основи дървени. Обаче само железните ще устоят. Идва страшен огън. И аз слушах във Варна ли беше? Бургас. А? Бургас. В Бургас става един брат и казва, братя, видах видение. Изведнъж, когато се молехме, от вратата дойде един огън. И ни запали всички. И какво е станало там, почнали да горят. И някои хора се превърнали в железни скелети, а другите дървени скелети. И е чул глас ли ти, го помниш, само железните ще устоят, другите ще изгорят. А те са били двама, трима железните? А железни в църквата, в Бургаската църква, от 100 души, двама или трима. Другите дървени. Железните имат основа. Основата е Христос. Никаква друга основа не приемайте. За съжаление, пастира на Бургаската 50-та църква, по телевизията го слушах скоро. Знаете ли кой е бащата и майката на апостол Яков? Сега ще разгледаме посланието на апостол Яков. А знаете ли кой е бащата? Сега аз ще ви кажа. Бащата е Йосиф, а майката е Мария, майката на Исус. Това го каза пастира по телевизията. Ето я основата. Трима, четири души в неговата църква са железни. Другото ни очаква огъня, ако го вярват. Ако го вярват, очаква ги огън. Добре, казвай, Панчо. Има ли за тия от правец? От правец? За дрехите видях едно цвете. Цветен букет в ръката държиш. Трябва да се има предвид, че в правец има един паметник, който трябва да бъде премахнат, иначе ще страдат доста. Аз този паметник преди 2 години го видях, осветен, излъскан, направен вече. Този паметник трябва да си го приберат роднините на този човек. Няма да казвам името, вие се. Този паметник е направил, докато той още беше жив. Не може да си правите паметници, докато сте жив. За кое е това? Продаваме си съкровището за паметници. За паметници и за величие. Този архимандрит Серафим ли беше
от Руската църква пише, да. Много хора се грижат, вика, как ще бъде извършено техното погребение. Много хора се грижат какъв паметник ще им направят и се говорят на децата си, такъв паметник ще ми направят. Абе, не се грижете за това, бе. Абе, погрижете се, къде ще отидете. Погрижете се, докато сте живи, къде ще отидете. Не за земни работи, за паметници и какви речи ще се държат и какво трябва да се каже на техното погребение. За съжаление, видяхме на един такъв наш брат, когато обичах, от малко дете го познавам, на неговото Боге, какви речи беше, какво чудо беше и за какво беше всичко това. Когато Господ ми каза три пъти, го сървам, че не е влезнал Небесно Царство, че не е могъл да влезне. И какво тия речи, какво го ползват? Какво те ползват тия речи? Казвай Панчо там. Така, за безработните виждам един пианист, свири на пиано. Пианист, свири на пиано. Роси, Бойка, кой беше там? Антон и Елия. Антонио и Елия. Трябва да образувате един хор там. Или може би Господ иска да славите Бога. Славете Бог. Пейте и славете Бог. Имате песнарки, пейте. А този добре, че се сещам сега, Бог ме посеща. Тия хора от правилци искат да им сложа една песнарка, за да могат да пеят нашите песни, като ни слушат. Дали? Като ни слушат, ние ги пеем и те да имат песнарка там да си пеят. Добре. Ако има достатъчно песнарки, може и 2-3 да им дадат. За Мирослав. Значи на времето по морето имаше едни комети, се водеха между градовете. За него виждам една такава комета, се движи във водоем. За Христина вече споменах, че виждам пиратско знаме. За Йордан, виждам го, че се излегнал на една шейна и се спуска по склон. Йордане, не е хубаво. Шейната е, спускаш се надолу. Слизаш в духовно отношение. Държ се песнарките, пейте, молете се, уповайте на Бога. Търсете, абе много е хитър дело. Аз си казвам, утре ставам и почвам да пея. И като стана, си намеря 300 работи, нещо да се занимавам. Ще чета слово. Прочита една-две глави, обади се някой взърва и почва да ме разпитва за това, за това. И аз се отплесна, почва да ме обещава, ядосвам се, нервирам се за някои работи. Или нещо друго се хвана и лека по лека деня се изнижи. И вечерта, какво четах днеска? От Добротолюбието 2 страници, от Библията 3 страници. А вечетете, това е храна, това е сила. Нема, никъде нема сила, освен думите на Господ Исус Христос. Четете тая Библия. По някой път се хвана и чета. Почвам първа, втора, трета, нали, там от Матея изкарам 7-8 глави. И Господ започва накрая да ми открива неща, които аз може да не кажа 100 пъти, да речем 20 пъти съм чел. Тая глава и не съм забелязал. Нещо, което е вътре скрито в самото Евангелие. Скрито нещо, което Господ ми го открива. Има неща, които са, ако Святия Дух не ни ги открие, лукавия, минават изреченията по край нас и си заминават. Четете Новия Завет. Ама повечко. Четете и Стария Завет. Четете Стария Завет. Аз сега забелязвам, че като чета Стария Завет ми се разкриват някои неща, които има да се сбъднат по новия. Пророците са го казали и то се изпълнява. То се изпълнява Исус, то се изпълнява сега в тия събития. Четете си Библията. Добре, кажи. Значи в момента чета притчите и не мога да си представите колко сила има в това слово. Невероятни са притчите.
Така, особено младежите. Особено младите хора. Младежите, пречите за младите. За момичета, за момчета, четете пречи. Давай на там. За Николай. Значи виждам една лисица, не знам какво ще рече, ама една лисица виждам. Николай, внимай некоя лисанка да не те... да не те изложи. На времето бех в църквата, не помня дали беше Бачо Киро, на молитвено събрание и чувам. В момента в църквата влиза вълк, облечен в овчи кожи. Но не го изобличавай. Той ще съблазни лисицата. Това беше. Вълкът влиза и ще съблазни. И този Дейвид Улкерсен казва, в една негова проповед, наблюдавам от Авона. Идва, нали аз си познавам хора. Има хора, момчета, момичета, които са твърди във вярата, убедени, пазат себе си чисти и вярвам, че това са святи момчета и момичета. Този човек влиза, оглежда църквата, тук, там и отива при тях. Отива при тях. И аз си казвам, това момче или момиче търси истината. Влиза друг, ходи насам, натам, отива при другите, които ги знам, че живеят разпуснат живот. Знам, че са блудници, прелюбодейци. И той отива при тях. Една негова проповед. И след време той се разкрива, че е точно такъв. Духа, който в него го води, да го заведе така, че да внимава да не отиде при лисиците. Да търси духовните неща. Защото лисиците, знаете как, може да го подведат. Много хитро. Така. Друг. Благословение на събранието. Значи видях един изтребител, който мина ниско над събранието и отлетя. Значи молитвата се чува и продължава. Събира изтребителя молитвите и ги изнася в небето. Вярвайте, че тия молитви, за които се моли, може да са немощни, слаби, но те отиват в небето и Господ ще погледне. Дали ги вярваме? За дрехите вече казах един букет цветя. А исках да свидетелствам по повод на твоя пример за пистолета. Значи един брат ми сподели, че има пистолет. И аз бях чувал от тебе, че не е редно нито да се произвежда оръжие, нито да се държи. И му казвам, каквото и да е оръжието, трябва да го изхвърлиш. И той е, нямам такова убеждение. Обаче след време той дойде радостен и ми каза, ако ти кажа с каква радост го разпърчетелсах и го изхвърлих в водата, няма да ми повярваш. Значи има смисъл да слушаме примерите и после да ги споделяме. Някой Бог го подбужда да дойде при мене и да ми сподели и след това, защото можеше и да си остане с пистолета. Така че аз благодаря на Бога за вчерашния ден. Свидетели с Димчо, този човек спре с магазина да продава оръжие и детето отиде на училище и се оправи. Разберете ли? Та вчера си тръгнах от работа и върва, но знам на къде отивам, но ме води Бог, това съм сигурен. Отидах на едно место и там имаше двама мъже. И започнахме да говориме и изведнъж Господ започва да ми дава направление на разговора изцяло в Божие направление. И тия мъже седат и слушат. Говориме за какво ли не, но всичко е в Божия аспект. И понеже аз съм се молил преди да ми праща нуждаещи се хора и точно вчерашния разговор беше на едни нуждаещи се хора, така че ако вървите на някъде,
Молете се Бог да ви заведе при нуждаещите се хора, защото си говорихме сигурно час и повече и беше прекрасно. Просто усещах, че Бог е в сърцето, в ума, в тялото ми тяло и Святия Дух се движеше отгоре надолу и отдолу нагоре. И аз говорех и не можех да спра, но в един момент спрях, разбира се. Но беше чудесно, не говорех аз, говореше Святия Дух. И благодаря на Бог. Бог да ви го услуга. Ами, на времето, когато това напълно се съгласявам с Пачо, на времето ние излизахме дните, в които нямаме служби, излизахме да благовестваме. И от вратата, като тръгвам, аз се молих. С тая молитва, Господи, отвори ми врата за благовестието. И се случваше, Господ довеждаше хора за благовестие. Събирахме се пред църквата Света София, има една градинка там, нали? Имаше една чешмичка около нея и там ни беше срещата, на кой където ходи, там да си събирам. Светлио, брат Светлио, който сега е във Варна, идваше с една китара и почнахме да пеем християнски песни. Един път, аз съм го казвал, може да си спомням и от вас, един път дойдоха 5-6 души младежи и казват: ей, да се махате от тия пейки, тия пейки са наши. Викам: момчета, тия пейки са на общината, не са ваши. Общината ги е служила и хората да сядат. Е, там има други пейки, заповядат: не, махайте се от тук, тия пейки са наши. Ние, вика, ви чухме, че тук пеете някакви християнски песни. Вие християни ли сте? Викам: да, християни сме. Ако сте християни, сега ще се строите пред пейките, ние ще ви удариме по един шамар и вие трябва да обърнете другата буза. И Светло пита: брат Пешко, какво да правим? Ами викам: мълчи там сега. Друго искате ли, викам? И в това време брат Стоил, нали, Бог да го прости, той си почина, стана брат Стоил и вика: щом ще ви направи удоволствие, ето ме, удрай. И той вика, вожда там на бандата, вика: ей, само той е християнин. Вие сте теоретици на християн. Само той е християнин. И си замина. И едно момче от тази банда се върна при нас. И вика: може ли да остана при вас? Може, заповядай. А ти вярваш ли си? Аз, вика, не съм вярвал, ама баба ми е вярваща, вика. И ми дава една иконка, ми е дала да си я носа в джоба тук, да ме пази Господ. Говори ми, че аз имам ангел, който ме пази, че съм кръстен. Може ли да ви послушам? Викам: слушай, ела, пей. Поканихме го на църква и това момче е повярно. Знаете ли какво щеше да стане, ако бехме се изправили всички? Цялата банда щеше да дойде. Един стана, един се върна. А ние и той вожда на банда ми: ей, книжници, вие сте теоретици на християнство. А те, нали, да са ни ударили, стига, нали, мен са ме удрали. Ама не, един път, втория път, посегна да ме удари, ръката му остана във въздух. И той се оплаши и побегна. Той, дето ме удари един път, и аз му казвам: заповедай, аз съм християнин, удари ми от други. Понеже аз казах: Господи, ще изпълна всичко, но това, ако някой ми удари песник, няма да мога да устоя да не го удара я. И тогава, на следващия ден, един удари ми един песник и даже ми разби зъб тук. На това време, когато за първ път по пътя към Исус бехме напечатали, аз ги носех книгите и аз му казвам: аз съм християнин, удари ме от другата страна. И той посегна да ме удари, ръката му остана във въздух. Не знам кому остана и побегна надолу по улица. Ангелът така, че, ангелът му е фанал ръката, точно. Но може
Може да стане. И така, брати и сестри, молете се за мене и аз за вас, защото такава е Божията воля, и ние за други да се молиме. Брат Панчо, заповядай. Да, кажи. Нямах нищо да добавя към молитвата, произнесена от задрехите от брат Петър, но искам да предупредя, имаше една дреха, която помазах върху най-лоновата опаковка. Така че тази опаковка не бива да бъде изхвърлена в боклука. Защото има помазани. И най-малкото трябва да бъде... Да бъде изгорена. В крайен случай да бъде изгорена. Едно ли беше и две... Трябваше да се отвори. Да, добре. Кажи, брат. Ами, днешния ден да спомена само, че се отбелязват тримата свети Василий, велики, Григорий Богослов и Йоан Златоуст като три светители след едни ереси, които са настанали, нарекли са се Василиани, Григориани и Йоанити. И тия, за да прекратят такава прибързаност към конкретно там Божии угодници, се явяват на един митрополит, духовник. Явяват му се и поръчват този ден, днешния ден, да бъде обявен, че тримата са заедно, имат равно, как да кажем, равно стоят пред Бога. Равни богослови. Да, пред Бога. Равно. Да. Освен това, днешния ден е и на цар Петър, който е обявен за свете, за свете. Внука на цар Борис. На цар Борис. Да. Нали, и ние малко знаем за Петър, обаче през негото царуване е България мир. Да. Мир и спокойствие. А доколко знам, свети Йоан Кронштадтски също е имало в Русия йоанити, които са обявили свети Йоан Кронштадтски за преродилия се Христос и той ги е анатемосал. Даже, нали, аз бех Кронштадт, от тоя, казва Амвон, са анатемосани йоанитите и също и Лев Толстой. Той е анатемосен Лев Толстой. Той е написал Пето Евангелие на Толстой, че Евангелие, това възкресението е станало, а това е ерес, която ние четеме в... Как некой апостол Павел казва, говорят, че възкресението е станало. И събарят вярата на мнозина. И Толстой е съборил вярата на мнозина руснаци. Това Пето Евангелие, а и в България е било известно. Петото Евангелие. И е имало тук Толстоисти. Също ерес. Няма нищо против големия руски писател, но не можем да го признаем за... Тук има една бележка, която е била в мушната отдолу. И това е Милост Господи за Ева и Добрин. 10 годишни са налегло. Майка, баба са адвентисти. Да се молим и също за тях. Ева и Добрин. Ще се молим ли за адвентисти? Ами ще се молим, разбира се. Те са наши брати и сестри. Те са християни. Щом са кръстени в името на Отец и Светия. Така са научени бащите, майките са ги. Е, ние сме, Панчо, нали сме приятели с Илия Боне. И брат, наш брат, нали? Заблуждават се, че пазат съботата. Не могат да го пазат. Но да се молим и за тия душички. Добре, да се изправим, да завършим и да се помолим и за тях. Господи, ние те молим и за тия деца. 10 годишно дете налегло. И майката и бабата са налегло. Те са адвентисти, но те са наши брати и сестри. Ти си умрял за тях, Господи. Ние те молим да ги побилваш.
Молим те да благословиш това дете. Ема, да благословиш и Добрин. Да ги помилваш и да ги изцериш, Господи. Ето ти казваш, оставете децата да дойдат при мене. И ние идваме и ти и ги водиме при тебе, за да ги благословиш, да ги помилваш и да ги изцериш. Изцери майка им, изцери баба им, изцери ги Господи и помилвай ги. Слава да бъде на името ти. Милост Господи за тия деца. Амин. Виждаме една бяла мишка. Бяла мишка. Еми, мишката, знаете, нещо увреждане на, от истината, яде, осквернява хляба. Аз мисля, че тая мишка е Елена Вайт, но да не ми се обидат. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух, да бъде с всички над, с нашите домове, с децата ви, с роднините ни, с враговете ни. Господи, молиме те, бъди и с всички християни в този град, в цяла България и премахни враждата между християните, която е посята от дявола. Нека да цъфти любовта и уважението на християните от православната църква, от католическата, от евангелските църкви, да помним и да знаем, че всичките са наши братя и сестри. Благослови ни, бъди с нас, ръководи ни и пази ни, избави България от тая четвърта вълна на коронавируса. Опази ни, Господи, опази децата на България, опази юношите, младежите, жените, старците, опази, Господи, слава да бъде името ти. Амин. Брат Жоро, извинявай, ти дигаш ръка. Първата, ние втората беше само един. Да, първата събота, Господна вечера. Между другото, докато се молех тук, ето тук виждам едно детенце, главата на едно детенце. Затова тия дечица от Адвентната църква. Господ да ги помилва. Амин.